Гринвич. От два дни Уило пътуваше на запад, през езерната страна, седжу от Дърк, който я е водеше по пътя към вълшебните мъгли, както и към невидимия изход от отвъдната земя, към света на Бен. Дърк направляваше хода, но в повечето случаи не изглеждаше така, а самият той се задоволяваше единствено с това да се движи редом до Уило или дори да я следва и само когато тя избираше посока, различна от неговата, той минаваше отпред. Дърк поддържаше спокойно темпо, диктуваше крачката, като не си правеше труд да бърза, държеше се, като че ли времето изобщо нямаше значение. А тяхното пътуване не беше нищо повече от обикновена разходка в парка през някой слънчев следобед. Уилу бе срещала Еджу от Дърк само веднъж и затова почти всичко, което знаеше за него, беше научила от Бен. Дърк стана неизменен придружител на Бен по време на търсенето на черния еднорог, след като Микс, по-големият брат на Коестър и бивш кралски вълшебник на отвъдната земя, го подлъга да повярва, че си е изгубил медальона, който му даваше силата и властта, необходими за да бъде крал, лишен от най-съкровеното, отхвърлен от приятелите си като самозванец и свален от трона от Микс, Бен беше изпратен в пустошите и бе оставен там да умре но тогава вълшебните хора, по някакви известни само на тях причини, изпратиха е джулт, Дърк, за да помогне на Бен да разкрие истината за това, какво се е случило. Дърк го придружаваше по време на неговите скитания, като даваше на доскорошния крал загадъчни котешки съвети и трудно определими напътствия, които да следва. Бен преследваше Уилоу, а тя, от своя страна, беше последите на черния еднорог, и кулминацията в цялата история дойде с лютото спречкване между Дърк и Микс, което се оказа изцяло в полза на Бен и неговото завръщане на трона. Това се случи преди две години. От тогава никой нито беше видял, нито беше чул нещо за от Дърк. Но ето че сега изведнъж той се появи тук, отново изпратен от вълшебните хора и отново, с цели, за които само те знаеха. Самият Еджут Дърк също беше вълшебно същество въпреки че той бе едно от по-независимите създания. Беше колкото котарак, толкова и нещо различно и следователно беше вероятно да върши само това, което го удовлетворяваше, без да се съобразява с нечии чужди желания. По този начин беше много трудно да бъдат разбрани намеренията му в хода на събитията. Той беше доказал това безспорно през периода прекаран с Бен. Дърк беше един призматичен котарак същество, което притежаваше много рядък вид магическа сила. Можеше да се превърне от плът и кръв в кристал, твърд като желязо, а това му позволяваше да улавя светлина и да я видоизменя в смъртоносен огън. Той използваше тази сила много умерено, но и с голяма увереност. Колкото и далечен и отчужден да беше дърк, колкото и чужд да беше за онова, което се случваше около него, с него нямаше шега. Ето защо, Уилу го следваше сигурна, че ако се появи някаква опасност, Дърк най-вероятно щеше да може да и се противопостави. Тя предпочиташе Бен да е с нея, но тази възможност вече бе отхвърлена от земната майка. Понякога се налага да вземеш това, което ти се предоставя. Уило преживяваше достатъчно тревоги около това пътуване, така че сега бе благодарна на каквато и да е компания. Дърк, разбира се, изглеждаше безразличен към всичко това. Заради Бен ли те изпратиха? Попита го тя през първата им нощ на открито. Те седяха пред малък огън, който Дърк бе настоял да запали, за да се предпази от някакво въображаемо застудяване. Тя бе подредила сухите клони, а той ги запали. Това беше началото на деловото им партньорство, помисли си тя. Дърк усърдно ближеше едната си лапа. Не бях изпратен. Отидох там, където реших. Прощавай, извини се тя. Но защо тогава реши да дойдеш? Близ, близ, близ. Не мога да си спомня наистина. Изглеждаше добра идея, така мисля. Близ, близ. Можеш ли да ми кажеш къде отиваме? На запад, отвърна котаракът. Близ, близ. Да, но Дърк спря да се почиства и отправи към нея котешките си очи, така сякаш изразяваше лукава закачка, ясно разбиране, мрачна загриженост и пълно объркване всичко наведнъж. Спри за момент, ако обичаш, объркваш ме. Ти не знаеш ли къде отиваме? Тя поклати глава в недоумение. Не, нямам представа. Той загрижено се загледа в нея. Ох, ох, заговори Дърк. Ами сега? Предполагам, че ще трябва просто да се постараем да намерим пътя. И той продължи да ближе козината си. Малко по-късно тя набра достатъчно смелост и отново го попита, като използва малко по-различен подход трябва да стигнем до вълшебните мъгли, предпазливо го осведоми Уилу. След като стигнем там веднъж, какво ще правим после? До тогава Дърк вече беше приключил скъпането и се бе разположил върху тревата близо до огъня, слапи, мушнати под тялото и с затворени очи. Очите едва забележимо се отвориха. Ще преминем през мъглите, за да влезем в света на Холидей, очите се затвориха. Как ще направим това? Очите отново се отвориха. Този път малко по-широко. Що за въпрос е това, трябва да призная, че никога няма да разбера човешките същества. Аз съм Силфида, както и Силфидите. Уило свиусни. Просто се тревожа за бебето си. Длъжна съм да правя тези неща, за да осигуря безопасното му раждане, но не знам как трябва да ги върша. Дъркия наблюдаваше с искрен интерес. Котките рано се научават, че малко неща се постигат с притеснение. Котките също така знаят, че всеки проблем си има своето решение, дори когато средствата остават скрити от нас. Най-добре е да се справиш с него, без да ги променяш, и да оставиш бъдещето да се погрижи за себе си. Това изглежда много недълновидно. Възпротиви се тя, Дърк сякаш вдигна рамене. Трудно беше да се каже. Аз съм просто един котарак, рече той, като че ли това обясняваше всичко. Тя повече не отвори дума по този въпрос през настъпилата нощ. Нито през целия следващ ден. И така доидната вечер, когато пресякоха езерната страна и преминаха в подножието на хълмовете, които обграждаха вълшебните мъгли. Уилу остана изненадана, когато той по собствена инициатива отново подхвана разговора. Утре сутринта ще те преведа през мъглите, осведомия Дърк, докато тя подреждаше клоните за необходимия нощен огън. Наблизо Уилу бе простряла на земята своето на метало. Ако таракът удобно се беше настанил отгоре, тя сведе очи към него. Можеш ли да направиш това? попита Уилу. Разбира се, че мога, отвърна и той, малко раздразнено. Аз живея там, не помниш ли? Познавам всички пътища и всички проходи. Може би просто не съм сигурна какво можеш и какво не можеш да правиш. Тя се залюля на пети не знаех дали вълшебните същества могат да преминават от мъглите към някое друго място или на някоя друга земя. Мислех, че по някакъв начин тези възможности са ограничени за тях. Дърк се прозя. Грешно си мислела. Котките могат да ходят навсякъде. Няма нищо ново в това. Знаеш ли къде точно ще излезем? Поиска да разбере тя. За момент той се замисли. В някакъв град, предполагам. Има ли значение? Уило усети как нещо в нея кипва. Да, има значение. Отивам в свят, в който веднъж почти не загинах. Отивам пряко волята си и в името на своето дете. Искам да отида там, да свърша това, за което съм била изпратена и незабавно да си тръгна. Какви са шансовете ми това да се случи? Дърг се изправи, протегна се и седна. Нямам ни най-малка представа. Той мрачно я е наблюдаваше. Всичко зависи от теб, така мисля. Да, но аз дори не зная къде отиваме настояваше тя. Разбирам, че трябва да събера пръст от света на Бен, но не зная къде трябва да намеря такава пръст. Този свят е доста голям, за да бъде претърсен целият, знаеш това. Е, не знам, каза котаракът. Никога не съм бил там, но за един котарак всички светове си приличат. Почти съм сигурен, че ще намерим това, за което сме дошли, без да се налага да търсим много усърдно. Имам дарба за разгадаване на тайни тя отново се зае с подготвянето на огъня, свърши тази работа, пристъпи назад и погледна към Дърк. Колко тайни знаеш, Дърк? Тихо запита тя. Знаеш ли нещо и за мен? Котаракът премига. Разбира се. А за Бен? Холидей. Да, дори няколко. Можеш ли да ми ги кажеш? Ако реша да го направя, Дърк започна да почиства козината си. Но котките са тайствени по природа, и казват малко от онова, което знаят. Най-вече е така, защото никой не ни слуша. Често говорех за това с Холидей, когато за последен път, път пътувах с него. И той беше като всички останали. Казвах му някои неща, но той не ме и слуша. Предупредих го, че прави грешка, че котките знаят много, но изглежда никой не им обръща внимание. Това беше грешка, която той трябваше да избегне, предупредих го. Ще те послушам, ако ми кажеш нещо, рече Уилу. Кажи ми каквото и да е дърк, която и да е от твоите тайни. Знам толкова малко за това, което предстои да се случи и съм зажадняла дори за най-незначителните сведения. Можеш ли да ми кажеш нещо? Дърк я погледна и започна да се мие. Първо се разроши, докато се облизваше, а след това започна да се приглажда, като от време на време спираше, за да види дали тя все още му обръща внимание. Той бе изцяло погълнат от заниманието си, но Уилу търпеливо чакаше, като не искаше да го смущава. Най-накрая Дърк приключи и обърна с марагдовите си очи към нея. Ти ще имаш дете, обяви той. Но нещата няма изобщо да се развият така, както ти или Холи да очаквате. Очакванията са опасни за родителите, знаеш това. Котките не залагат на тях и така е много по-добре. Тя кимна. Не можем да ги спрем. Това е като неизслушването на котките, каза Уилу. Може би е вярно. Съгласи се, Дърк. Какъв срам! кажи ми нещо повече. Дърк притвори очи. Сигурна ли си, че искаш да чуеш какво ще ти кажа? Имам предвид. Това е част от причината никой да не слуша котките. Тя се поколеба. Да, искам да чуя. Много добре. Той се замисли. Ти и Холидей ще се загубите един друг за известно време. Всъщност, вече сте се изгубили. Не знаеш ли това? Видението, меко каза тя. Видението на майка ми. Дърк се загледа в нарастващия мрак. Прекарвате толкова много време в съмнение, кои сте всъщност, не мислиш ли, непрекъснато нагазвате в мътни води, в търсене на собствената си същност, докато през цялото време нещата са толкова обикновени, колкото е носът на лицето ви. Борите се с въпроси за намеренията и необходимостта и забравяте, че отговорите им са най-вече у вас самите, той отново спря. Котките не се включват в този разбор котките не си губят времето с подобни въпроси. Те просто се занимават с занаята да живеят. Значи видението все пак е вярно. Попита тя, като се опита да потуши нарастващото си чувство на отчаяние, когато усети, че нещо ужасно се е случило с Бен, нещо отвъд нейния контрол. Дърк премига. Какво видение? Бен в беда ли е? Настоя тя. Откъде мога да знам? Израмжа Дърк, като още веднъж се протегна. По-добре се отдръпни от тези сухи клони, Уило стори това, а дърк проблесна и се превърна в кристал, насред угасващия здрач, преобрази се от плът и кръв в течно стъкло, сля се със сиянието на залеза, на две рано изгрели луни и на куп звезди и изстреля с смарагдовите си очи струя огън към клоните. Пламъкът се разгоря, а призматичният котарак отново възвърна предишния си вид, разположи се наново върху на металото на Уило, затвори очи, и в същия миг заспа. Уило го погледа известно време и скоро също заспа. Тя спа лошо, преследвана от сънища за Бен и детето, за това как и двамата са се отдалечили от нея, откраднати от невидими ръце, увили се около тях и притеглили ги надалеч от нея, докато накрая не остана нищо друго, освен ехото на гласа и викащ след тях. В съня й имаше недоизказан намек – че тя е тази, която трябваше да поеме вината за случилото им се, че се бе провалила, точно когато им беше най-необходима. Уилоу нямаше апетит за закуска и тъй като и дърк никога не проявяваше интерес към храната, те се измиха и поеха на път към входа за вълшебните мъгли, малко след изгрев слънце. Денят бе горещ и зноен. Летният въздух беше като задушаващо одеяло, което обвиваше земята, дори и в по-високите местности. Росата оставяше мокри следи по повърхността, а влагата блещукаше сред сутрешната омара. Те изкачиха останалата част от пътя сред хълмовете, намериха тясна пътека, която ги отведе до един проход и отново навлязоха в мрака на мъглите. Стигнаха до целта си за по-малко от час и оттам продължиха. В това време не размениха и думичка. Сега дърк водеше, като вече не му се нравеше да оставя въпросите да бъдат решавани от съдбата вървеше точно пред силфидата, като избираше пътя по оставени бръзди и полегати камъни, както и през пусти земи, където липсата на слънчева светлина не даваше възможност на тревата да расте. Двамата се движеха сред мъглата, вървяха по следите, докато накрая и те изчезнаха, както и цялата светлина от изгряващото слънце изчезнала зад гърба им. Накрая не остана нищо, освен мъгла. Неумолимо кипяща около тях, виеща се първо по един начин – а след това по друг. Тя притегляше погледите към едната страна, после към другата, заличаваше всякакво чувство за посока, всякакъв шанс за следене на това, къде отиваха или откъде идваха. Уилу пренебрегваше разсейващото движение и съсредоточаваше вниманието си върху Дърк, който крачеше напред с обичайното си безразличие, като изглежда намираше пътя едновременно и по случайност и по предначертание. Той не поглеждаше нито наляво, нито надясно и не се обръщаше, за да провери дали тя го следва. От време на време подушваше въздуха, но по никакъв друг начин не проявяваше интерес към онова, което ги заобикаляше. Минутите течаха, но за Уилоу не бе ясно колко точно бяха изминали. Времето и пространството губеха значение и всичко тревожно добиваше еднаквост. Отначало преобладаваше дълбока и няма тишина, а след това последва поредица от кратки звуци, като отборичкане на горски животни и шубраците или на птици сред клоните на дърветата. След известно време, това шумолене доби ясен облик и се превърна в усещане за присъствие на нещо друго. Започнаха да се появяват лица, които тя долавяше едва-едва там, където можеха да бъдат зърнати, но нищо повече. Лицата имаха остри черти и бяха изпити, с заострени уши и вежди, изкоси, като отскубнат мъх и бодлива слама. Очи, проницателни като набухал, я наблюдаваха, докато преминаваше. Вълшебният народ беше излязал, за да я види, да я разгледа и, може би, да я пусне да премине. Тя не поглеждаше към тях, държеше очите си прилепени към движението на своите крака и към джу от дърк. Не гледаше към тях, защото се страхуваше, че ако го стори, на мига ще се изгуби нещо премина през бузата й, а очите й се напълниха със сълзи. Нещо се потърка в ръката й и тя изведнъж усети как някаква топлина се разля у нея. Кожата й настръхна, а устата й пресъхна. Не гледай, каза си Уилу. Не се обръщай да погледнеш каквото и да има там. Тя ускори крачка, като неотлъчно следваше дърк и мислеше за бебето вътре в нея. Мислеше за Бен, който я чакаше, останал някъде назад, и се настройваше да преглътне страха си. Докато най-накрая мъглите започнаха да се вдигат и тя успя да види нещо масивно пред себе си през мъглата. Сенчеста тъмнина покриваше като с наметало някаква иззидана каменна стена, а от уловно сивото небе се сипеше дъждец. Чуха се странни механични звуци и приглушени викове и стената се вдигна високо над главите им, след което се изгуби в мрака. Мъглите останаха зад нея, и тя се озова насред дъжда на някаква алея, която се проточваше като дълбока цепнатина между две извисяващи се постройки. Облаци обгръщаха небето и се врязваха във върховете на тези сгради. Сенки се спускаха по стените им и се разливаха в подножието им, а от напуканата каменна повърхност, върху която се издигаха, се носеха миризми, остри и развалени. Къде сме? Ужасено прошепна тя. От едната и страна нещо помръдна. Беше човек в дрипави дрехи, легнал под навеса на една пътна врата, превит и спящ. Той беше завит с парчета от картон, за да се предпази от лошото време. В едната си ръка беше стиснал празна бутилка. Дърк и сумтя при вида на мъжа и се обърна на другата страна. Той погледна към единия, а после и към другия край на алеята. В едната посока тя не водеше никъде, в другата продължаваше към една шумна улица. Като се обърна на там, той придирчиво стъпи върху някакви буклуци, изсипани от преобърнат контейнер и се отдръпна от отвращение при онова, което почувства. След това тръгна по посока на шума. Уило го последва. Те стигнаха до края на алеята, като наблюдаваха улицата, която сега се виждаше през дъжда, и започнаха да долавят движението по нея и шумовете, които се усилваха все повече. Имаше коли и автобуси, препускащи на пресекулки, Сгърмящи клаксони и скърцащи спирачки. Уилуу познаваше тези неща от предишното си посещение тук. Тя нямаше представа какво знае дърк. Собствените изпомени, обаче, не бяха от най-приятните. Уилуу се сви от въздействието на всички тези звуци и миризми върху нея. Дъждът, заедно с мръсотията и песачинките, които събираше, каляше паважа под краката й и се разливаше в локви и петна сред буклуците. Навсякъде бляскаха счупени стъкла. Те стигнаха до края на алеята и погледнаха към улицата. Колите и автобусите изглеждаха като захлупени от мрака и дъжда. Пълзяха в едната посока към друга редица от автомобили, които пътуваха перпендикулярно на тях. Червени и зелени светлини премигваха над тях, а уличните лампи и прозорците на сградите с обелена боя и напукани стени светеха в жълто. И навсякъде имаше хора, повечето облечени с дълги пълта, някои обути с бутуши. Те вървяха с наклонени глави и носеха необикновени приспособления. Уило не знаеше как се наричат, с които да се предпазват от дъжда. Те пъплеха с очевидно чувство на неотложност и примирение. Няколко от тях погледнаха към нея, но бързо отместиха погледите си. Те слизаха и се качваха от автобусите и колите, близаха и излизаха от сградите. Някои разговаряха, но повечето от нещата, които си разменяха, бяха едосани викове. Дърк подуши въздуха и се огледа, привидно спокоен. След това излезе от алеята и се отправи наляво по тротуара. Уилоу го последва. Тълпа от хора ги пое сред себе си и ги понесе напред. Уилоу придърпа на металото си и още по-здраво го притисна към раменете си, като изпитваше неприязан от близостта с тези хора и към миризмата, която излъчваха. Тя си помисли как ли е живял Бен в подобен свят – и не можа да си го представи. Те стигнаха до един нагъл и спряха, тъй като и всички останали хора също спряха. Няколко дръзки погледа бяха отправени в този момент към нея, но тя не им обърна внимание. Взираше се в постройките. Някои бяха чудовищни гиганти от камък и стъкло, върховете им опираха в облаците и те изглеждаха бездушни и непревземаеми. В такива сгради ли живееха хората? Зачуди се тя. За какво иначе бяха нужни? За нейна изненада – Оказа се, че може да разбира онова, което хората около нея си казваха. Тя не би трябвало да разбира, освен ако те не говореха на езика на отвъдната земя. Но ето, че можеше. Уилло погледна към някакъв знак на ъгъла на улицата от едната и страна. Успя да го прочете. Там пишеше «Булевард Гринуич. Над нея светлините се промениха и хората тръгнаха да пресичат улицата. Тя ги последва заедно с Дърк от другата страна на известно разстояние, някаква жена с халка на носа си се опита да ритне дърк, докато той вървеше пред нея. Ритникът щеше да го улучи, но по някакъв начин го изпусна и се заби в желязната решетка на един нисък прозорец, от което жената изгуби равновесие и падна на земята. Тя разярено закрещя и започна яростно да проклина дърк, но той мина покрай нея, без дори да я погледне. Същото стори и Уилу. Хей, госпожице, имате ли малко дребни? Попита я е един мъж с изпито лице, дълга коса и брада. Тя поклати глава и продължи пътя си. Малко е късничко за себе, Патрик, нали? Провикна се той зад гърба и... и се засмя. Уилу се приведе към дърк. Ние разбираме ли техния език? Полюбопитства тя. Разбираме го, отвърна дърк. Малко магия ни позволява това. Те повървяха още известно време сред тълпата дъждът намаля и небето започна да се прояснява. Колите и автобусите започнаха да набират скорост. Стана по-опасно да се пресича. Тълпата сякаш се разреди и доби нов облик, докато те се движеха надолу по улицата. Мъжете и жените в скъпи дрехи отстъпиха място на различни по-обикновени хора. Някои бяха облечени в кожа, с вериги и с бутуши с метален връх и се шляеха наоколо с провлечена крачка, или се навеждаха край стените на сградите. Други бяха с дълги прасковено, розови одежди, с избръснати глави и настоятелни погледи. Те раздаваха някакви брошури. Дрипави хора с кучета, котки и бебета държаха малки, написани от тях табели, които гласяха Моля, помогнете, или няма храна. Имаше и такива, които здраво притискаха към гърдите си пазарни турби или чанти. Докато минаваха. Това бяха най-различни хора и всички имаха еднакъв притеснен и плах вид, с очи мигащи и търсещи, а позите им бяха или предизвикателни, или изразяваха готовност, всеки миг да побегнат. Тези, които минаваха, открито насочваха коментарите си към Уилу. някои бяха нагли и обидни, други шеговити и любопитни. Няколко души се опитаха да я спрат, но тя просто мина покрай тях, като следваше дръг по тротуара. Те стигнаха до една изключително натоварена пресечна улица, и тогава Дърк спря. На някаква улична табела пишеше Булевард Америка. Дърк отправи поглед към Уилу, сякаш за да й каже: Виждаш ли това? Уилу не го виждаше, не разбираше къде се намират и защо са именно тук. Тя най-вече желаеше да стигнат до мястото, към което се бяха запътили, и след това да се махнат от този свят. Всичко свързано с него. И беше противно и отблъскващо. Искаше и се да попита Дърк дали има някаква представа къде отива, но и се струваше, че на него няма да му се понравят нейните въпроси при толкова много хора наоколо. Освен това, той сигурно имаше представа. Дърк уверено се движеше надолу по улицата, сякаш знаеше къде отиват. Сигурно сте се си изгубили, попита е една млада жена, застанала до нея. Жената беше с тъмна кожа и държеше малко дете в ръцете си. Не! Каза Уилу, без да се замисля, но в същия миг осъзна, че може да говори езика на Бен, също както можеше да чете и да го разбира. Дърк сигурно беше използвал онази магия. Сигурна ли сте? Изглеждате объркана. Тя се усмихна. Доста лесно можете да се изгубите в този град. Благодаря ви и добре съм, отвърна Уилу. Светлините се смениха и жената продължи пътя си. Дърк и Уилоу пресякоха към една нова улица, където пишеше посока Запад, номер 8. Навсякъде имаше хора, магазини, отворили врати пред тротуара, малки сергии с плодове и зеленчуци, за наятчийски дюкяни за бижута и бляскави дрехи в ходове, които отвеждаха до храна, напитки и други най-разнообразни изделия. По улицата имаше и щандове с книги, както и с бижута. Подвикваха и продавачи. Искате ли да си купите това, погледнете онова? Усмихваха се някой от тях, а тя също им отвръщаше с усмивка и поклащаше отрицателно глава. Какъв невероятен вид, каза някой и тя се обърна. Млад мъж с дълго тъмно пълто, бутуши, малка брадичка и кожена папка стоеше и я гледаше. Ти трябва да си актриса, нали? Не, поклати глава тя. Дърк продължаваше да върви надолу по улицата. Трябва да тръгвам. Почакай. Той тръгна след нея. Ъ. Виж, мислех, че добре е де, защото си боядисана в зелено, мислех, че, че защото си облечена така, трябва да си актриса или нещо от този род. Както в котките, извинявай, не исках да бъда груб. Тя се усмихна. Не беше груб. Казвам се Тони. Тони Пауло. Живея на няколко пресечки от тук. Уча актьорско майсторство. За втора година съм в Американската академия. Била ли си там? Там е учил Дъстин Хофман, Дани Девито, много хора. Тък му приключих с четенето на една роля за Бродуей. Комедия Нил Симон. Това е дипломната ми работа, така де да снимки и други такива. Той посочи папката. Ролята е малка, само няколко реда. Но и това е начало. Тя кимна и продължи да върви. Изобщо нямаше представа за какво говореше младежът. Виж, мога ли да те черпя с чаша кафе или нещо такова? Ако имаш малко време, пред нея дърк се беше обърнал – и се връщаше назад. Той се провря през краката й и погледна нагоре към Тони. Това твоят котарак ли е? Попита Тони. Хей, писи, писи. Дръж си ръцете на страни. Отряза го дърк, когато младежът се протегна, за да го погали. Тони незабавно се изправи и впери поглед в Уилу. Хей, това беше доста добро. Как го направи? Той широко се усмихна. Това е най-доброто изпълнение, което съм си представил. Направи още нещо. Можем да хапнем, каза Дърк. О, дори не видях устните ти да помръдват, изрече Тони поразен. Това си е дарба, нещичко за ядене, а? Добре, защо не? Точно зад тъгъла има една закосвалня. Знаеш ли, Вилич, някъде тук ли живееш? Той ги поведе през тълпата към малко заведение с кръгли маси, покрити с карирани мушами и с наредени около тях железни столове с прави облегалки, които имаха карирани възглавнички в тон с покривките. Тони махна на някакъв човек, работещ зад штанда, и зае маса в близост до входа. И Уилу, и Дърк седнаха заедно с него. Е, какво ще искаш? Попита Тони. Той имаше дълга кестенява коса, тъмни очи и мила усмивка, която светкавично озаряваше лицето му. Ти реши, отвърна му Дърк. Тони го направи, като поръча храна за себе си и за Уилу, а за дърк взе паничка с мляко. Когато храната пристигна, Уилоу се почувства по-гладна, отколкото предполагаше, и заде всичко, без да се притеснява, дали й харесва или не. Тони се хранеше заедно с нея, като говореше колко е добра тя по владеенето на гласа си, разказваше за своя живот на обучаващ се артист. Дърк седеше пред паничката с мляко и не обръщаше внимание на храната. «Знаеш ли, забравих да те попитам за името ти», каза Тони точно преди да отхапе залъка си. Уилу, отвърна му тя. Наистина ли? Какво чудесно име! Е, през цялото си време ли практикуваш вентрилоквизъм или се занимаваш и с нещо друго? Способност на човека да говори с томаха си Бел Пере, тя се поколеба. Какво трябваше да му отговори? Няма нищо. Не си длъжна да ми казваш. Но ти не си актриса, нали? Не, не съм актриса. Когато приключиха с обяда, Тони я попита още веднъж. Тук, наблизо ли живееш? Тя погледна към дърк, който беше вперил очи във вратата, готов да тръгне. Не, обикновена посетителка съм. От къде си? От отвъдната земя. Изрече тя, преди да успее да се овладее. От щата Мериленд, значи, чувал съм за този град там. При кого си се настанила тук? Имаш ли приятели или някакви познати? Тя поклати глава. Вече трябва да тръгвам, Тони. Благодаря ти за обяда. Надявам се да станеш добър актьор. Тя стана и се запъти към вратата. Дърк вече беше навън на тротуара. Хей, почакай, провикна се Тони, като хвърли някакви пари на масата и тръгна след нея. Успя да я настигне отвън. Ще мога ли да те видя пак? Уило поклати глава и продължи пътя си, като се чудеше как да се измъкне от това положение. Тони тръгна заедно с нея. Знам, че е малко неочаквано, но... Добре, де, наистина бих искал да те заведа на вечеря или на някоя пиеса, или където и да е. Дори ако трябва да дойда с теб в отвъдната земя. Тя е омъжена, оповести Дърк. Щастливо омъжена. Тони спря на място. О, извинявай, не помислих. Те пресякоха улицата сред някакво задръстване и го оставиха, без да му дадат възможност да каже нещо друго той внимателно ги проследи с поглед. Скоро след това, нощта дойде с ненадейно затъмнение в небето, докато слънцето залязваше, а облаците се завърнаха с огасване на светлината, при което градските лампи засветиха. Уилу и Дърк седяха на една пейка с широка мраморна арка. Намираха се на площад Вашингтон. Само до преди няколко минути тук беше пълно с хора, хора с вестници и малки деца с кучета и с играчки, но сега, след като слънцето слезе зад хоризонта, а денят беше към своя край, мястото опустя. Имаше само няколко старци, останали седнали по пейките и група момчета, скупчени под едно дърво в далечния край. Някакъв облечен в дрипи мъж държеше метална чаша и стоеше на ъгъла на улицата. Откакто Уилу и Дърк бяха пристигнали от отвъдната земя, бяха изминали само няколко часа, откакто бяха тръгнали в ранното утро а това означаваше, че времето не течеше с еднаква скорост и в двата свята. Как ли се отразяваше този факт на стареенето, когато преминеш от единия свят в другия? Зачуди се Уилу. Дали тя старееше по различен начин от Бен? Силфидата се загледа в мрака, като наблюдаваше светлините на града, сияещи отвъд парка. Дърк се беше сгушил до нея слаби, мушнати под тялото си и беше затворил очи беше и казал, когато останаха сами, че трябва да изчакат идването на нощта, когато паркът щеше да е пуст, за да не бъдат обезпокоявани. Оказа се, че тя трябваше да събере пръст именно от това място, но Дърк не й предложи услугите си по някакъв необичаен начин. Той рядко го правеше, тъмнината се задълбочи и изминаха още няколко часа, а те все още седяха на пейката и чакаха. Уилло беше търпелива и чакането не я притесняваше сега разбираше защо Дърк бе настоял тя да хапне нещо. Самата Уилоу можеше и да издържи без храна толкова дълго време, но детето й се нуждаеше от подхранване, дори и когато тя не беше гладна. Котаракът разбираше това, тя погледна надолу към него и се запита каква част от безразличието, което той проявяваше, беше само маска. Скоро те останаха съвсем сами и единствено някакъв странен, случайен минувач все още беше наблизо. Полунощ дойде и отмина. А градът още не спеше, магазините бяха затворени, но заведенията, където се сервираха ястия и напитки, оставаха отворени. Отново имаше хора по улиците, тълпи от хора, които минаваха насам-натам, събираха се, смееха се и викаха по своя път, идващ или отиващ на някъде. Сякаш никой нямаше намерение да спи. Никой не се притесняваше да се прибере от дома. Уилоу наблюдаваше хората и светлините в далечината и се опитваше да си представи какво означаваше да живееш тук. Накъдето и да погледнеш бетон, зидове и стъкло, сгради, построени като войници в дълги редици, готови за марш, пътища, равни и безкрайни, истинската земя, ограничена до малки бледозелени квадратчета, точно като този парк, беше кошмарно. Нищо не беше истинско всичко беше произведено от човешка ръка. Миризмата, вкусът, външният вид и усещането я пресрещаха от всеки ъгъл и заплашваха да я погълнат като мъничък лъч светлина в огромната тъмнина. Някакъв човек слезе от тротуара от другата страна на пътя и се приближи насам. Позната фигура с дълго пълто, бутуши, пусната коса и незалязваща усмивка. Уилоу се закова на място. Още сме тук, както виждам, каза Тони, докато се приближаваше и спря пред нея. Кажи ми истината, Уилу, имаш ли къде да преспиш? Проследих те, а ти съвсем не изглеждаше да отиваш някъде. Тя прикова към него с марагдовите си очи. Иди си вкъщи, Тони, а ти ще си останеш тук, така ли? Настоя той. Минах от тук няколко пъти до сега, за да проверя дали още си тук и по всичко изглежда, че е така. Нямаше да си навън, в парка, в това късно време, ако имаше къде да отидеш. Тревожа се за теб. Би ли искала да се паркираш някъде? Тя го изгледа изумена. Какво? Да преспиш някъде тази нощ. Той протегна напред ръце. Това не е някакво неприлично предложение, уверявам те. Неприлично предложение? Каза ми, че си омъжена. Така ли е? Е, тогава къде ти е пръстенът? Мисля, че си измисли всичко това, но няма нищо. Искам просто да знаеш, че не съм някакъв маньяк, или нещо подобно. Харесвам те, това е всичко. Не искам да ти се случи нищо. Този град е опасен. Дърк се надигна, протегна се и се прозина. Без да каже и дума, той скочи от пейката и тръгна през парка. Уилуу бързо погледна Тони, а след това стана и последва котаракът. Дърк прекоси парка на север и на юг, като крачеше доволен, подушваше тук-таме, без да бърза, и сякаш не действаше целенасочено. Тук може да стане опасно, повтори Тони, докато вървеше до нея и се оглеждаше. Особено през нощта. Ти не знаеш това. Тя поклати глава. Всичко ще бъде наред. Не мога да те оставя тук просто така, заяви той. Виж, ще те придружа, става ли, и не ми казвай да си ида у дома. Няма да го направя. Дърк се бе приближил до някакво място в далечния край на парка, под едно старо сенчесто дърво около което се увиваха млади кленови растения, и където почвата беше толкова изтощена и засенчена, че почти нямаше трева. Тук, докато още не се беше стъмнило, една майка четеше книга върху простряно одеяло, с детето вътре в себе си. Дърк подуши малко наоколо и след това седна на хълбоците си, за да изчака Уилу да се приближи. Тук беше всичко, което каза. Уилу кимна. Тя коленичи и докосна земята, и после бързо отдръпна ръката си, защото вълшебните и сетива сякаш настръхнаха при допира с това, което намери. Много неща са се случили тук, тихо каза е Джуд Дърк. Измислени са велики идеи и са съставени ужасяващи планове. Споделени са надежди и стремежи. Извършвани са убийства и насилия, както с невинните, така и с виновните. Веднъж тук е било родено и едно дете. Животните са се криели тук, били са прошепвани обещания, а любовта е просъществувала. Той е погледна. Почвата е богата на спомени. Тя е извор и начало на много животи. Тони дойде по-близо. За какво говориш? Котаракът ли каза всичко това? Е, разбира се, не беше котаракът. Имам предвид, как е възможно. Но със сигурност звучеше. Сякаш говореше той. Какво става? Уилоу не му обърна внимание и започна да копае. Използва ловджийския нож, който носеше под наметалото си. Тя разрови земята и извади заровената пръст на светлина, за да може да вземе най-чистата мостра. Тук бяха жизнеността и спомените на други хора, но те щяха да помогнат на нейното дете. Как ли щяха да му подействат те, като бълсам, като закрила или като нещо напълно различно? Дали щяха да го излекуват или облегчат болката, не знаеше. Знаеше само, че те ще направят детето и по-силно, че ще го предпазят, че ще му вдъхнат нещо от истините на живота, такива каквито ги познаваше човешкият род. Уилу привърши скопаенето и започна да събира пръста в същата кожена турба, в която бе сложила и пръста от мястото при старите борове. Тони все още говореше, но тя не обръщаше внимание на думите му. Дърк се мотаеше около някаква друга котка. Уилу напълни турбата до половината, и отново здраво я привърза. След това се изправи и се обърна към Тони. Наистина е странно, говореше той, да пълзиш из парка посред нощ и да събираш мръсотия в турбата си. Имам предвид какъв е смисълът. Виж, ти да не си вещица или нещо такова, да не участваш в нещо като... Той рязко спря и погледна покрай нея, а върху лицето му се изписа тревога. Тя се обърна. Банда момчета стояха зад гърба и и я гледаха. Те сякаш се появиха от нищото, така тихо се бяха събрали. Бяха на различна възраст и с различен ръст, но всички бяха облечени с черни фланелки и сини джинси. Някой носеха бутуши, други кожени якета. Върху фланелките и якетата имаше някакви надписи, но тя не успя да разбере какво пише. Един имаше бейсболна шапка, а друг парче желязо в ръката си. Някой носеха татуировки. Имаха закоравели, състарени лица, а очите им бяха безизразни и зли. Тя моментално се огледа за призматичния котарак, но той не се виждаше никъде. Какво има в турбата вещице? Попита един от тях и самодоволно се усмихна. Ей, вижте, не искаме неприятности. Започна Тони, но онзи, който беше попитал, излезе напред и го зашлеви през лицето. Тони падна на коленете си, а носът и устата му започнаха да кървят. Попитах какво има в турбата. Каза онзи отново и се протегна към Уило. Тя без усилие го избегна и пристъпи напред, за да застане пред Тони. Махайте се от тук, предупреди ги тя. Няколко от тях се изсмяха. Някой спомена нещо за това да й дадат един урок. Всички измърмориха одобрително. Еджут Дърк се показа от сянката и застана до нея. Не смятам, че трябва да разпитвате повече. Мисля, че трябва да си вървите. Момчетата зяпнаха от изумление размениха си още груби коментари и смях. Говорещ котарак. Те обградиха Уилу и дърк като в капан срещу дърветата. Този с бейсболната шапка се приближи напред. Хей ти, котаракът, подвикна той. Какво ще кажеш за един обяд? В следващия миг дърк започна да излъчва сияние. Членовете на бандата се поколебаха и закриха очите си. Сиянието ставаше все по-силно и дърк започна да се преобразява котешкото му аз изчезна и беше заменено от нещо толкова ужасяващо, че дори Уилу изпита отвращение. Той стана чудовищен и огромен, въздигна се като призрак от Абхадон с грамадни зъби и ногти. Кръгът от нападатели се разкъса, повечето си плюха на петите, като крещяха на приятелите си и ругаеха дърк. Няколко замръзнаха на място, без да могат да решат какво да направят, оставени да съжаляват за своята нерешителност дърк и към тях с такава сила, че ги вдигна във въздуха и ги запрати на 500 метра пред себе си, насинени и зашеметени. Когато успяха да се съвземат, и те хукнаха след останалите. След секунди паркът отново беше пуст. Дърк престана да блести и отново се превърна в котарак. Закратко той се загледа след момчетата и след това се прозина и започна да се мие. Уилоу помогна на Тони отново да се изправи на крака. Добре ли си, Попита го тя. Той кимна, но по цялото му лице имаше кръв. Как котаракът не можа да довърши. Иди си вкъщи, Тони, каза му тя, като го изчетка и оправи пълтото около раменете му. Тръгвай, Тони се загледа в нея. Тя не хареса това, което видя в очите му. Тогава той се обърна и като накуцваше, се изгуби в тъмнината. Уилоу го проследи с поглед, докато стигна до улицата и се скри за тъгала на близката сграда. Той не се обърна назад. Тя не помисли, че ще го види някога отново. Уморено погледна към Дърк. Почувства се отпаднала, сякаш ужасното насилие в света на Бент беше намерило начин да проникне в душата й. Не искам повече да остана тук. Можем ли да си тръгнем сега? Дърк премига, а смарагдовите му очи засяха. За теб беше необходимо да дойдеш тук, каза и той. Да, но свършихме ли вече? Дърк рязко се изправи и тръгна какво нетърпение. Много добре. Вълшебните мъгли са натам. Тя усети хладни тръпки да пропълзяват по гърба й. Вълшебните мъгли. Все пак щеше да направи онова, което беше необходимо. За себе си, за Бен, за тяхното дете, още една последна крачка от нейното пътуване. И тя щеше да си бъде отново у дома. Обзета от решителност, тя тръгна напред в нощта. Страшната мъгла. След като три дни подред бяха пътували из лабиринта, рицарят, дамата и грифонът попаднаха на някакъв град. Беше късно следобед. светлината бе слаба и почти недоловима, а мракът се сгъстяваше все повече. Те вече знаеха, че тук не ставаше по-светло, отколкото беше при здрачаване. Бяха вървели упорито през нескончаемия горски свят, докато изведнъж, неочаквано, както си изкачваха едно малко хълмче, съзряха града. С няколко скупчени, порутени дървени постройки и стари мръсни улици, той беше разположен в една падина, където дърветата растяха по-нарядко и затова изглеждаше сякаш гората го е обградила от всички страни, както водите на реката обграждат от всякъде островите. Нямаше пътища, които да водят към него, нито такива, които да водят началото си оттам. Имаше хора. Рицарят ги виждаше как се движат по улиците. Имаше и животни въпреки че бяха съвсем измършавели и имаха вид на твари, съсипани от живота. В няколко прозореца блестяха светлини, и докато тримата наблюдаваха града, започнаха да се появяват все повече. Прозорците излъчваха слаба и особено пуста светлина, сякаш се бяха борили с настъпващата нощ твърде многократно и вече бяха уморени от тази битка. Над главите им, където през клоните на дърветата се показваше небето, не се виждаха нито луна нито звезди, а само безкрайният слой от непробиваема мъгла. Хора, каза Грифонът, и в гласа му прозвучаха едновременно изненада и неприязан. Рицарят не каза нищо. Той си мислеше за това, колко е изтощен от своето лутане сред този безрадостен свят, където всичко си приличаше и нищо никога не се променяше. Изминалите три дни се бяха проточили нетърпимо бавно и бяха изпълнени с тишина и тъмнина, както и с неумолимо чувство на безнадежност. Дамата на два пъти се беше опитала да го убие. Веднъж с отрова в чашата му и още един път с заострен прът, когато мислеше, че той е заспал. Усилията й бяха отишли на празно, защото рицарят усещаше всичко, което тя кроеше. Изглежда дамата бе приела това. Тя се отдаваше на намеренията си, сякаш подготвена за техния провал, сякаш опита трябваше да бъде направен, независимо, че краят му и беше вече известен. Въпреки това, тя успя да му нанесе вреда. Това, което той виждаше в очите й, го мъчеше най-много. Рицарят бе войн и можеше да изтърпи физическите нападки. Но с погледите, в които бяха изписани гняв, омраза и тъга, му беше по-трудно да се справи и той се чувстваше омаломощен от тяхното постоянство. Разбира се, тя мразеше и грифонът, но нейната ненавист към него беше вродена, и тя не влагаше нищо лично в това, по този начин всичко изглеждаше далеч по-приемливо. Защо тук има град? Попита ги тихо той. В следващия миг никой не му отговори. Защо, наистина? Град, появил се от нищото, добил очертания сякаш от някакво видение, което нямаше цел или извинение, съществуващ във вакуум. Откъде идваха търговците, които го издържат, след като нямаше пътища? Къде бяха посевите, с които да се изхранва? След като наоколо нямаше полета, дали това не беше град на ловци и трапери, ако беше така, къде занасяха те стоките си и откъде идваха провизиите им? За три дни рицарят почти не беше зървал горски животни, а няколкото, които бе видял, бяха малки и безполезни и сякаш мракът бе тяхната естествена среда, сякаш те съществуваха именно заради него, а не независимо от това. Какво значение има защо е тук? Раздразнено попита дамата. Тук е и това е единственото, което има значение. Имаме шанс отново да намерим пътя си. Каква е целта на този въпрос? Грифонът направи една крачка напред, наведе се и се сви в тъмното си на метало, както обикновено, с намерението да остане на сянка. Не вярвам на това, каза съществото. Тук има нещо нередно. Рицарят кимна и той го беше усетил. Нещо не беше както трябва. И все пак градът беше там, а те не можеха просто да го подминат. Някой, който живееше в него, сигурно знаеше пътя за излизане от лабиринта. Някой сигурно знаеше пътя, който водеше обратно към истинския свят. Ще слезем долу, за да видим какво можем да научим. Няма да останем на страна от това. Рицарят погледна към другите двама. Ако те ме открият, ще ме убият, каза грифонът. Тогава остани тук, отряза го дамата равнодушно а но и аз жадувам да чуя думите им, промърмори грифонът, сякаш засрамен. Това е загадка за мен. Мразят ме точно онези, които бих искал да опозная. Иска ти се да си като тях, нали, жалко същество подигравателно рече тя. Признай си. Но грифонът поклати глава. Не искам да съм като тях. О, съвсем не, леди, не и за цялото злато и сребро на света. Те са толкова плахи, нерешителни създания, и всички са погълнати изцяло от незначителните измерения на своя живот. Аз съм решителен и надарен с безсмъртие. Не съм обременен от нищожните размери на тяхното съществуване. Нито пък имаш тяхната красота. Лесно е да омалуважаваш тези, чието живот е ограничен, когато смъртта за теб е нещо толкова далечно, че на теб почти не ти трябва да знаеш какво означава тя. Дамата прикова към него студените си очи. Аз имам живот, много по-дълъг от този на човешките същества. Но въпреки това, ценя и красотата. Никога не бих искала да съм толкова грозна, колкото си ти, дори и да можех да живея вечно. Твоята грозота е вътре в теб, прошепна грифонът, а твоята за вечни времена просто е изписана върху теб, така че никой не може да сбърка какво представляваш. Рицарят се премести, за да застане пред дамата, да отклони неумолимия и поглед, насочен към грифона, и да го привлече към себе си. Побиха го тръпки, когато тези студени очи срещнаха неговите и той видя измерението на собствената си същност, отразено там. По-добре да запазим думите за себе си и да говорим само тогава, когато това е необходимо. Ти и аз, лейди, ще потърсим отговорите, които ни интересуват. Той, рицарят кимна към отпуснатата, загърната в наметалото, фигура за себе си. Ще мълчи, но знай, че ако се опиташ да ме измамиш или предадеш, и твоята уста ще бъде затворена. Искам да ми дадеш дума, нищо няма да ти давам. Открито му се присмя, тя и надменно се изправи. Тогава ще те оставят тук с него, меко каза рицарят. За мен ще бъде по-безопасно да бъда сам там долу. Дамата пребледня, когато чу това предложение и яростта, е която я е обзе, стана съвсем явна. Не можеш да направиш това. И съска тя. Тогава дай ми дума. Дамата потрепери от разочарование и отчаяние. Много добре. Имаш я, сър рицарю. Дано покълне в теб и дано погълне душата ти. Рицарят се обърна. Той предупреди Грифона да се скрие под наметалото си и да стои далеч от светлина. Не се намесвай в разговора, рече му той. Стой близо до мен. Те бързо слязоха в залязващата светлина. Градът потъна в нарастващия мрак, сградите започнаха да се виждат само като потрепващи светлинки, оградени от прозорците, като картини, окачени на фона на черна кадифена завеса. Тримата пътници се плъзгаха през покриващия ги мрак като духове, излезли от гората и следваха надолу извивката на хълма. За броени минути те стигнаха до дъното на котловината и бяха пред прага на града. Очите им се приспособиха към промяната в светлината, и те поеха по един от късите пътища, които обикаляха из центъра на града, набраздени, сухи земни удължения, водещи началото си от едната страна на скупчените наблизо сгради и свършващи от другата. В мрака се движеха мъже и жени, но никой не говореше. Вратите и прозорците на къщите и магазините и от двете страни бяха затворени. Кучета и котки шареха около стените на сградите и се мушкаха под тротуарите там, където те бяха издигнати над земята. Гласовете бяха приглушени и едва доловими. Рицарят слушаше не само с ушите, но и със сърцето си и не можеше да намери и частица от теха, нито каквото и да е успокоение. Градът приличаше на ковчег, който чакаше да бъде затворен и закован. В центъра на града имаше някаква таверна. Тук вратите стояха отворени, а хората свободно влизаха и си излизаха. Носеше се мирис на пушек и напрясно налята бира чуваше се подрънкването на чаши и триенето на обути в бутуши крака, както и чистосърдечен смях, породен от моментното бягство от мъката на тежкия живот. Рицарят се приближи към вратата, а дамата и грифонът го последваха. Той обърна внимание на това, колко бе опушено вътре, смесица от дим и слаба светлина. Тук лицата не можеха да бъдат видени лесно. Запазването на личното пространство щеше да бъде от значение. Той стъпи върху верандата пред постройката и видя празни маси и свободни столове, въпреки че таверната беше пълна с хора. Разбира се, жителите щяха да се отнасят с тях като с непознати. Това беше неизбежно в малък град като този. Хитрото му намерение беше да привлече вниманието към себе си и да го оттегли от своите спътници. Те влязоха насред избухването на някакъв дрезгав смях, който оказа се дойде от бара където шестима работници, скупчени лакът до лакът над чашите си, се бяха обърнали към съдържателя. Рицарят мина покрай масите и се отправи към дъното на помещението, като водеше след себе си и другите двама. Те седнаха тихо мълком. Грифонът се обърна към сянката, предпазлив и на штрек, но дамата седна право срещу помещението. А дързостта й беше като открита заплаха. С отметнато на метало и смъкната качулка, тя незабавно привлече погледите към себе си. Някой от тях бяха изпълнени с копнеж. Рицарят седна така, че да може частично да я закрива. Сега беше твърде късно да й каже да се прикрие. Оставаше му единствено да предполага, че неговото положение ще послужи като предпазна мярка и да се надява, че това щеше да се окаже достатъчно. Изведнъж гласовете замлъкнаха, сякаш стаята настръхна срещу тях и всички, които присъстваха, спряха разговорите си, за да ги измерят с поглед. Странните очи на дамата обхождаха стаята, без да се спират на нищо, без да признават, че изобщо може да се види нещо, което си заслужава вниманието. Рицарят вече съжаляваше за решението си да я пусне да дойде с него. Много по-добре щеше да бъде, ако тя си беше останала на хълма. Но освен това, не му се искаше и да я изпуска от очи. Не можеше да рискува да я изгуби. Той прикова поглед към съдържателя и направи знак да му донесе три чаши човекът зад бара кимна и забърза към бъчвите. Мигът от шумя, очите отново се загледаха в други посоки, а разговорите се възстановиха. Помещението беше пълно както с мъже, така и с жени и всички бяха бедно облечени. Всички имаха онзи първичен, изтощен вид на хора, които се добираха до насъщния без късмет, без умение или помощ от останалите. Те можеха да бъдат всичко, от трапери до миньори, Рицарят не можеше да определи това. Беше сигурно, че се трудеха единствено с помощта на двете си ръце. Не беше много убеден, че се занимават с някаква търговия. Бяха на различна възраст и бяха седнали по такъв начин, че беше трудно да се определи кой с кого беше. Тези връзки изглежда нямаха значение, сякаш все още се заформяха и все още никой не мислеше за тях. От време на време някои хора ставаха и сменяха масите си, но никога по двойки или на групи. Изглеждаше сякаш всеки мъж и всяка жена водеха свой затворен живот и се считаха единствено за отделни части от цялото им общество. Нямаше деца. Нямаше следи от никакви деца, нито бебета. Нямаше знак, че се очаква някой да се роди в този град. Нямаше дори момче, което да мете пода или да забърсва бара. Съдържателят прекоси помещението с трите чаши бира и ги постави пред рицаря. Той погледна към оръжията му и нервно потърка ръцете си. Откъде идвате? Попита човекът, докато рицарят бръкна в джоба си за някакви монети, които дори не беше сигурен, че ще намери. Накрая извади едно парченце злато. Рицарят му подаде златото. Изгубихме се, отвърна той. Къде се намираме? Съдържателят изпробва златното парче между зъбите си. В лабиринта, разбира се. Всъщност, точно в сърцето на лабиринта. Сега заинтересован, съдържателят гледаше дамата. Тя местеше поглед назад и напред през него. Този град има ли си име? Настояваше да разбере рицарят. Барманът вдигна рамене. Няма име. Нямаме нужда от такова. От север ли идвате? Рицарят се поколеба. Не съм сигурен. Съдържателят заговорнически сниши глас и леко се наведе, като прикова вниманието си върху странника. Видяхте ли нещо необичайно в гората? Необичайно ли? Да човекът увлажни устните си. Изглежда не му се искаше да го назове с истинското му име, сякаше това можеше да докара нещото, от което се интересуваше тук, в своята таверна. Нищо не видяхме, каза рицарят. Съдържателят го погледна изпитателно за миг, сякаш за да се увери, че не го лъже. След това кимна с облегчение и си тръгна. Дамата се приведе напред, а гласът й беше студен и издържан. За какво говори той, Рицарят поклати глава. Не знаеше. Те потънаха в мълчание, като отпиваха от бирата в чашите си и слушаха разговорите, които се водеха около тях. Говореше се за работа, но всичко беше много общо. Споменаваше се времето и сезоните, както и за липсата на това и онова, но нещата бяха бегло разисквани и оставаха непознати за пътниците. Никой не отваряше дума за нещо по-специално. И не споменаваше за никакви подробности около личния си живот. В тези разговори имаше нещо необичайно около техния тон, както и около извивките на тяхната интонация. Измина доста време, докато рицарят успя да разбере, че сред размяната на реплики беше вплетено някакво предусещане, някакво чувство за притеснено очакване, готовност за нещо недоизказано да се случи. Един възрастен човек се приближи до ръба на масата и спря. Изминали сте дълъг път, нали? Той изговаряше думите неразчленимо, а гласът му беше дебел, заради бирата, която беше изпил. Да, отвърна рицарят и погледна нагоре към него. А вие, о, не, аз не ходя никъде. Това е моят дом, този град. Винаги е бил и ще си остане завинаги. Живял съм тук, о, о, години, години. Той се усмихна с беззъбата си уста. Не можеш да отидеш никъде, след като веднъж си дошъл от тук. Рицарят почувства някакъв хлад в стомаха си. Какво искате да кажете? Сигурно можеш да си тръгнеш, ако пожелаеш, не е ли така? Възрастният мъж се закикоти. Така ли мислиш, че може да си тръгнеш? Сигурно си нов тук, синко. Това е лабиринтът. От тук не можеш да си тръгнеш. Никой никога не може да си тръгне от тук. Ако можеш да дойдеш тук, значи трябва да можеш и да си тръгнеш, рязко каза дамата, а в гласа й проблесна гняв. Само опитайте, отвърна стария човек, като все още се смееше. Мнозина са се опитвали преди, но винаги са се връщали тук. Това е мястото, на което трябва да останат, след като веднъж са дошли тук. Както и вие, както и вие. Той се отдалечи, като се клатушкаше и си мърмореше нещо под носа. Рицарят направи знак към съдържателя да му донесе три пълни чаши и същевременно се опита да се оттърси от същинската каша в думите на възрастния човек. Няма изход. Лабиринтът е капан, от който никой не се е измъквал. Той слушаше шепота на думите в съзнанието си. Нещо за ядене? Попита съдържателят, докато донасяше чашите с бира. Все още имате остатък от златното парче. Бихте ли ни донесли една карта? без да се замисли, попита рицарят. Съдържателят им отвърна както обикновено, като вдигна рамене. Карта за къде? В края на краищата, картите довеждат до едно и също място. Точно обратно тук. Имам нужда от карта, която да ни покаже пътя към изхода от лабиринта. Съдържателят се усмихна. Всички тук искат това. Бедата е, че никой не може да го намери. Някои, като това старо приятелче, се опитват да го направят от години. Въпреки това, той не успя да се измъкне. Никой от нас не може. Опитваме се, но накрая винаги се връщаме пак тук. Рицарят го гледаше, сякаш си беше глътнал езика. Всичко е наред, наистина, продължи бързо човекът, разтревожен от погледа, който се появи в очите на странника. Свиква се. Ние нямаме особено много грижи. Само той поклати глава. Какво? За какво говориш? Поинтересува се дамата. Съдържателят бавно си поедах когато отново заговори, думите му бяха едва-едва прошепнати. Страшната мъгла. Рицарят бързо погледна към своите придружители. Никой не продума. Той отново се обърна към съдържателя. Не знаем за какво става дума. Човекът от бара изведнъж започна да се поти, сякаш в същия миг температурата в помещението се беше повишила до обедна жега. Най-добре ще е, ако никога не разберете, и съска той. Разказват се разни истории. Живее в гората излиза тогава, когато най-малко я очакваш и поглъща всичко. Изяжда го веднага, а когато свърши, не остава и следа. Устните му се свиха. Самият аз никога не съм я виждал. Никой тук не я е виждал. Но понякога я чуваме. Напоследък, дори по-често, може би ни наблюдава. Казват, че някакво чудовище винаги предизвестява идването й. Чудовище, излязло отвъд митовете и легендите, Звяр, дошъл от Стария свят. Той поклати глава, казах ви достатъчно. Лоша поличба е дори да се говори за нея. Тя не идва често, но когато дойде, съдържателят отново поклати глава, след което се изправи и забързано се отдалечи. Рицарят го проследи с поглед и след това се обърна към другите двама. Чували ли сте за подобно нещо? Тихо попита той. До мен са достигали слухове, отвърна грифонът а гласът му прозвуча като несвойствено ръмжене, долетяло от сянката на качолатото му на метало. Някаква древна легенда на повече от хиляда години. Хората виждат страшната мъгла като заслужено наказание за своите грехове. «Що за глупости?» – присмя се дамата. «Нима имаш вяра на суеверията на тези прости хора? Това ли е твоят начин да бъдеш като тях?» Грифонът не каза нищо и задържа погледа си върху рицаря. Той отпи от бирата си, и се опита да помисли. Никой не знаеше да има изход от лабиринта. В каквато и посока да поемеш, казваха те, пак се озоваваш обратно в този безименен град. Дали това убеждение беше напълно възприето от тези хора или между тях се намираше поне един, който да мисли различно? Рицарят не беше разговарял с никой друг, освен с съдържателя и с стареца. Може би трябваше да опита. Стойте тук, нареди той след това се изправи с чаша в ръка и се приближи към бара. За първи път обърна внимание на впечатлението, което правиха оръжията му и леките му доспехи, защото никой от гражданите тук не носеше такива. Той започна да задава въпроси на мъжете, скупчени около бара. Бил ли е някой от тях извън лабиринта? Знаеше ли някой за изход от него? Дали съществува човек, който би могъл да знае? Мъжете поклащаха глави и поглеждаха в друга посока. Може би речните цигани знаят, каза някой. Те са били навсякъде, където може да се отиде. Само, че първо трябва да намериш тях. След тези думи избухна всеобщ смях, това беше разбираема само за тях шега. Рицарят погледна назад, към масата, където беше оставил дамата и грифонът, и се вледени. Двама мъже се бяха приближили и възнамеряваха да седнат от двете страни на дамата. Тя здраво бе овила на металото около тялото си, и гледаше право напред, докато те й говореха и се усмихваха. Грифонът се бе свил още по-навътре в сянката. Рицарят се отдалечи от бара и тръгна през помещението. Беше прекалено бавен. Един от мъжете докосна дамата, а тя се извърна към него и заби ногти в лицето му. Той се надигна с вик и се катурна назад към грифона. На металото, което го прикриваше, падна и откри образа на съществото. Тогава другият мъж също се олюля на краката си и закрещя. Намига в помещението настана стана същинска суматоха. Мъже и жени запищяха от ужас и неприязан, докато грифонът се опитваше да се прикрие. Появиха се оръжия, ловджийски ножове с дълги дръжки и ками с различни форми. Като се бореше да запази равновесие в нарастващата бъркотия, рицарят си пробиваше път покрай хората, които го деляха от спътниците му. Чаши падаха и се разбиваха по пода, а лампите угасваха. Хора се устремяваха към вратите. «Виж какво направи!» Разярено извика барманът и посочи рицарят. «Доведе чудовище в нашия град!» Обречени на гибел! Проклет да си завинаги! Рицарят стигна до масата, сграбчи дамата и я преметна през рамото си. Откачи меча от гърба си и го размаха настрани, за да задържи настрана тези, които го застрашаваха. Грифонът се сви зад него безполезните му крила бясно се размахаха, а дъхът му свистеше през острите му зъби. С всичка сила рицарят замахна с меча си и разцепи над две масата пред себе си. Мъжете бързо се отдръпнаха настрани, а той започна да си проправя път към вратата. Дамата размахваше крака и крещеше на рамото му, а грифонът се беше привел съвсем близо до гърба му, за да се предпази. Някакъв мъж се опита да го нападне отзад, но ногтите на съществото се впиха в кожата му и я разпориха до коста. Те минаха през вратата и се изгубиха в нощта. Крясъците и виковете ги последваха, но улицата опустя, тъй като хората избягаха, за да се укрият по домовете си. Рицарят бързо премина през града, а очите му отново свикнаха с мрака. Нищо не им оставаше, освен сами да се опитат да намерят пътя. Той проклинаше нещастната им участ и глупостта на гражданите. В полите на хълма, който водеше началото си от котловината, той пусна дамата, като задържа китката й, за да се убеди, че няма да избяга. Пусни ме! озъби се тя и започна да се дърпа. Как смееш да ме докосваш? Дамата си изплю в лицето му. Мразя те, ще те накълцам на малки парченца, ако останеш жив след всичко това. Той не обърна внимание и се насочи към мрачната гора, нагоре по хълма, където щеше да намери прикритие. Зад него светлините на града слабо грееха зад прозорците на сградите, а сред сиянието им кръжаха сенките на хората. Рицарят отправи натам само един поглед и вниманието му се насочи към редиците от дървета отпред. Не беше невъзможно да ги проследят. Те бяха стигнали до началото на гората, когато Грифонът се преви и зае отбранително положение. Нещо се приближава. Предупреди той стънък и немощен гласец. В същия момент от града се разнесоха нови викове на ужас. Рицарят и дамата се обърнаха за да погледнат. Някаква висока стена от отровно зелена светлина се беше появила сред дърветата в далечния край на котловината. Тя трептеше като огън и съскаше като киселина, като прояждаше мълчаливата тъмнина. Движеше се стремително напред и докато се приближаваше. Сякаш видът и се променяше и тя заприличваше на силен дъждовен порой, на сенки и светлини, които разкъсваха безмилостно всичко изпречило се на пътя им. Виковете на хората отдолу се усилиха. Страшната мъгла, страшната мъгла. Тя е тук. Бягайте. О, бягайте! Но се оказа, че няма къде да се избяга, а и нямаше време за това. Зеленикавият порой излезе от гората и се спусна по склона надолу към града. Светът зад него просто изчезваше не оставаше нито едно дърво, нито един храст, нито частица живот. Поглъщаше всичко. Страшната мъгла достигна града и започна да беснее сред постройките му. Една по една, те се изгубваха зад необикновените и завеси. Хората също изчезваха с бесни крясъци, неспособни да избягат. Страшната мъгла ги притегляше, докато се опитваха да се отдалечат и те не се появяваха повече. Тя поглъщаше дори виковете им. От ръба на котловината рицарят, изпълнен с напрежение, видя как и последната сграда и последният гражданин от безименния град изчезнаха и страшната мъгла понечи да се приближи. Но изведнъж, без причина, тя започна да се отдръпва назад. За броени секунди мъглата се обърна, като буря, която ненадейно бе сменила посоката си, а буреносните и облаци бяха отнесени от неочакван силен вятър. Бавно, целенасочено, тя се изкачи обратно по склона на котловината, разля се сред дърветата и се изпари. Рицарят, дамата и грифонът се взираха надолу към пустата котловина. Градът, от който бяха избягали, вече го нямаше. Всяка постройка, всеки човек, всяко животно, всяка следа за това, че някога ги е имало, бяха изчезнали. Беше останала само пустош, от която се издигаше пара като от попарена плът. Страшната мъгла, беше изгорила всичко наоколо. Рицарят погледна към Грифона. Изглежда мъглата беше нещо повече от легенда. Но какво е беше накарало да излезе от горите точно през тази нощ? Наистина ли появата й беше предчествана от някакво чудовище, както беше предупредил съдържателят? Нима Грифонът беше това чудовище? Имаше ли някаква връзка между двамата, някакво споразумение, чрез което те поглъщаха живота и опустошаваха земята под него? Грифонът също беше създание, излязло от най-най-древни времена. Рицарят започна да обмисля възможностите. Дамата също гледаше към Грифона, а в студените й очи премина сянка на страх. Отправил поглед в мрака, Грифонът не срещаше техните очи. Рицарят се обърна назад. Всички тези хора бяха изчезнали, помисли си той. Всички. Отново ги видя в съзнанието си как се изгубват. Все още можеше да ги чуе как крещят. Звукът беше потрясаващ, но познат. Беше чувал подобни викове и преди. Беше ги чувал в продължение на целия си живот. Това бяха виковете на мъжете, с които той се беше сражавал и беше убил в битката. Бяха виковете на неговите жертви. Тези крясъци бяха заклещени в паметта му като пленени души в мрежа и той щеше да ги носи със себе си завинаги. Тогава рицарят се замисли, след изминалото опустошение, което бе наблюдавал. Дали бремето на тези най-нови викове не падаше и върху неговите плещи? Речните цигани. Те вървяха през цялата нощ, прекалено нервни, за да могат да заспят. Не говореха за това, което се беше случило, но всеки един знаеше, че другите си мислят за тези събития. Безкрайната гора отново се сгъсти около тях, покри ги като огромен плътен свод от многолистни клони и мъгливи небеса. Лабиринтът се разпростря още повече и след известно време започна да им се струва, че градът и неговите хора сякаш никога не бяха съществували. Когато утрото дойде и мракът се просветли до сивкаво, те намериха някаква поляна и поспаха малко. Рицарят почиваше с лека дрямка. Състояние, което бе освоил за случаите, когато това беше необходимо, унасене, в което една малка част от него, един особен инстинкт, оставаше буден и бдеше за опасности. Може и да сънуваше, но го преследваха виковете на онези, които бяха умрели, както и неговата безрезултатни опити да се отърве от тях. Това бяха сенките на мъртвите. Всичко останало от времето, когато още са били човешки същества. Те продължаваха да живеят у него, сякаш се бяха прикрепили към него и нямаше да го освободят, докато смъртта не дойдеше, за да прибере и самия него. Когато не дремеше, той мислеше за Грифона, като още се чудеше каква роля бе изиграло това същество при събитията, които сполетяха града. Отново се разтревожи от факта, че не си спомняше как се беше случило така, че грифонът да бъде с него, защо пътуваха те заедно. Не можеше да си спомни нищо друго, свързано с чудовището, освен това, че то трябваше да бъде там. Къде живееше грифонът? Каква причина имаше за да бъде с рицаря и дамата в лабиринта? Може би грифонът беше от тук, продължаваше да размишлява рицарят. Чудовището първо беше разбрало за всеобщото мнение, че лабиринтът беше място, от което изход нямаше. То първо беше изрекло онова, за което по-късно говориха и хората от града. Грифонът знаеше за страшната мъгла. Имаше толкова много неща, които рицарят не знаеше за разлика от грифона. Това беше тревожно. Рицарят не се боеше от чудовището, но бе трек към неговите намерения. Изглежда звярат притежаваше податки на чест и откровеност, но колкото и да се опитваше, рицарят не можеше да му се довери. След като се събудиха, те поеха на път, продължиха да вървят, защото почти нямаха друг избор. Ако се откажеха сега, щяха да се признаят за победени. Рицарят не можеше да позволи това. Той усещаше как неговият контрол върху нещата започва да му се изплъзва, неговата увереност и сигурност в намеренията му започваха бавно да се разклащат. Малко по малко, той осъзнаваше колко нестабилно е неговото място в предначертанието на събитията. Тук той беше пионка, зависима от обстоятелствата, които не можеше да проумее или да контролира. В този лабиринт нямаше нищо познато, и това, което си спомняше за живота преди, беше някаква неясна игра на сенки върху една твърде замъглена и далечна завеса. Опитваше се да се съсредоточи и да си спомни, но нищо свързано с предишния му живот не добиваше ясни очертания пред него. Изглеждаше сякаш бе роден тук и единствено присъствието на дамата, а може би и на Грифона. Поддържаха увереността му, че съществуваше нещо, което бе останало в миналото. През този ден дамата разговаряше с него, почти като че беше принудена да го прави. Разговаряше просто като негова придружителка и спътница, а не като негова приятелка. Непрекъснато му задаваше въпроса, кой беше всъщност той и защо беше тук питаше го какво си спомня за предишния си живот. Искаше да знае защо той бе взел и нея и при кого я водеше. Рицарят отбягваше тези въпроси, като ги отклоняваше толкова умело, колкото можеше. Отбягваше ги, защото не можеше да им отговори. Нямаше отговорите, с които да го стори. Тя продължаваше да го притиска, докато не се изтощи от това и тогава отново потъна в мълчание. «Ти си играеш с мен», каза дамата, а тъгата, и отчаянието се върнаха в гласа й и изместиха гнева, който от друга страна никога не я напускаше. Играеш игрички с мен, защото съм твоя пленница. Той поклати глава, загледан в мъглата. Не бих ти сторил това, тогава ми кажи нещо за себе си. Примоли се тя, като едва успяваше да сдържа и да владее гласа си. Дай ми нещо в уверение на това, че не лъжеш. За известно време той повървя, без да й отговори и после наведе глава. Не ми харесва, че нещата стоят по този начин. Иска ми се всичко да беше различно. Съжалявам, че съм взел и теб, каквито и да са били намеренията, каквато и да е била причината. Ако има възможност да оправя нещата, по-късно ще те компенсирам. Той си помисли, че тя открито ще се присмее на предложението му. Помисли си, че просто ще му се подиграе. Изненада го това, че дамата не стори нито едното. Вместо това, тя само кимна и продължи да върви след обедът преполовяваше, когато стигнаха до реката. Тя се появи така, както бе изникнал пред тях и градът. Видяха я, когато изкачиха едно възвишение и дърветата се разредиха. Реката беше широка и течеше бавно, като и в двете посоки дължината и се простираше, докъдето им стигаше погледът. На другия бряг отново започваха горите на лабиринта, които никъде нямаха край. Над тях небето си оставаше забулено и празно. Те слязоха надолу – до брега на реката изпряха, като погледнаха първо към отсрещния бряг, а след това нагоре и надолу по течението. Нямаше признаци на живот. Водите бяха обгърнати от изпарения и изглеждаха гладки там, където бързи и рифове не нарушаваха спокойствието им и не се разбиваха в подаващите се подводни камъни. По повърхността на реката не се носеха никакви отломки, нито пък подскачаха някакви риби. Които да размътят прозрачната повърхност, след като има река. Значи трябва да има и град някъде край нея, каза дамата, изпълнена с надежда. Но дали този град е в лабиринта или е някъде отвъд? Зачуди се рицарят. Той я е погледна. Ще тръгнем по край реката и ще видим. По кой път ще потеглим? Тя отново го изненада. Ти реши. Ти си този, който ни води. Рицарят ги поведе надолу по течението. Речният бряг беше широк, тревист и лесно проходим. Дърветата от гората останаха на около стотина метра назад в по-голямата си част и така пътят бе отворен за пътници. Докато сивият ден избледняваше в настъпващата нощ, мъглата се придвижи от гората и се установи над реката и нейните брегове. Тя пропълзя около върховете на обувките им, а след това и около коленете им. Когато се стъмни, тя им стигаше до кръста и те вече не можеха да видят къде свършваше брегът и къде започваше реката. Рицарят тък му беше решил да се оттеглят към гората, когато чуха някаква песен. Спряха се като един и се заслушаха. Звуците идваха някъде съвсем близо пред тях, зад някакъв завой, на не повече от 200 метра далечина. Рицарят ги отведе до началото на гората, за да избегнат един водопад, и те продължиха пътя си оттам. Когато стигнаха до завоя, и го заобиколиха, съзряха светлината на няколко огъня. Песента идваше оттам. Пътниците се отправиха към огньовете, като съсредоточено се взираха в мрака. Когато се приближиха, погледът им попадна на няколко изрисувани вагона. Имаше някакви мулета, завързани наблизо и палатки от светли платове, които бяха опънати между колчета, забити в земята и крайщата на вагоните с въжета. Певците бяха повече от 12 на брой. Имаше и мъже, и жени и всички бяха облечени в разноцветни носи с много колани, пелерини и панделки. Рицарят и неговите спътници се приближиха и бяха забелязани, но песента продължи. Сякаш тяхното присъствие не беше от значение. Грифонът се беше свил отзад, загърнат в своето наметало за прикритие. Но един от певците се изправи и повика, и тримата да минат напред като не пропусна да включи в това число извяра. Те бавно се приближиха предпазливи по природа и в резултат от обстоятелствата, дори и в тази вероятно приятелска обстановка. Добре дошли в нашия лагер. Приветства ги този, който ги бе подканил да дойдат по-близо. Ще попеете ли с нас за една вечеря? Най-вероятно, мъжът беше тежък и закръглен и имаше огромни криви ръце. Косата и брадата му бяха плътни и черни. Носеше няколко златни обици, и една веришка с медальон. В колана на широкия му кръст бяха напъхани двойка ками, още една се подаваше от края на бутуша му. «Кои сте вие?» – попита рицарят. «А, не, без имена, приятелю», – каза непознатият. «Имената са за враговете, които бихме искали да избегнем, а не за приятелите, които бихме искали да създадем. Ще седнете ли при нас, речните цигани?» – рече грифонът и се спря, а рицарят бързо го погледна големият мъж се засмя. Това сме ние, а ти погледни себе си, приятелю. Грифон, не са останали много като теб на този свят, а в лабиринта не са се срещали никога, откакто се помня. Ето защо, сега не се срамувай и не се крии по краищата на светлината. Ти си добре дошъл. Седни при нас и попей. Ела да споделим топлината на огъня. Той ги подкани да се присъединят към останалите. Направиха им място, донесоха напитки и песните продължиха. Докато мелодиите започваха и свършваха, по лицата на хората преминаваха усмивки. Един мъж свиреше на някакъв струнен инструмент, а друг – на флейта. Рицарят и неговите спътници се заслушаха в песните, но не се присъединиха към тях. Те отпиха от виното, което им беше донесено, но съвсем по-малко в началото. Оглеждаха се сред събралите се хора и се питаха как всички те се бяха взели тук отдалеч ли идвате, попита след известно време големият мъж рицаря, като се наведе към него, за да бъде чут. Вървим от пет дни, отвърна рицарят. Изглежда не можем да намерим изход от тук. Съвсем обичаен проблем на това място, отвърна другият, като кимна. Знаете ли някакъв път, който да ни изведе от лабиринта? Настоя рицарят. Мъжът започна да пляска с ръце в такт с песента. Може би, може би. Песните продължиха още дълго време на рицаря започна да му се доспива. Дамата беше пила повече, отколкото той, и вече се беше изтегнала върху тревата с затворени очи. Грифонът седеше, свит в металото си, безизразен под сянката на качулката си. Някои от циганите бяха започнали да танцуват, като подскачаха и се въртяха в светлината на огъня. Жените бяха прикачили звънци към пръстите си и сребърното звънтене се извисяваше над песните. Мъжете мятаха червени и златисти шалове. Навсякъде се лееше вино. Някой спомена нещо за храна по-рано. Помисли си рицарят, но такава не се появи. Не е ли точно това начинът, по който човек трябва да изживее живота си? Попита ненадейно големият мъж, като отново се наведе. Той беше почервенял и засмян. Не мислиш за утрото, докато то само не дойде. Не се тревожиш за нещата, които не успяваш да овладееш. Пееш и танцуваш. Оставяш грижите за някой друг път. Рицарят поклати глава. Грижите винаги намират начин да се стоварят върху теб. Циганинът се засмя. Какъв песимист! Погледни се! Нито пееш, нито танцуваш. Пиеш толкова малко. Как ще се забавляваш? Трябва да дадеш шанс на живота си. Има ли изход от този лабиринт? Отново попита рицарят. Циганинът развеселено поклати глава, изправи се на крака и свира мене. Не и тази нощ, така ми се струва. Може би утре и той се отдалечи, като танцуваше доста подвижно за своя ръст сред светлината от огъня. Рицарят пресуши чашата с виното и погледна към своите спътници. Дамата все още спеше дълбоко. Грифонът беше изчезнал. Рицарят напразно започна да го търси с поглед, дори отвъд обхвата на светлината. Той беше изчезнал. Рицарят се опита да се изправи, но се оказа, че не може да го направи. Краката му отказваха да се помръднат, а тялото му беше като оковано в желязо. Той започна да се съпротивлява на тежестта, която изглежда го дърпаше надолу, като почти успя да се изправи преди отново да падне назад. Речните цигани пееха и танцуваха около него до забрава. Цветове и форми се завъртяха край него, докато той се обръщаше към мрака. Нещо не беше наред. Бяха му изиграли някакъв номер. Той все още се чудеше какво не си беше на мястото, но накрая окончателно се прекатури в черния мрак когато се събуди, беше сам. Речните цигани си бяха отишли. Мъжете, жените, вагоните, мулетата, всичко. Беше останала само пепелта от огньовете, която все още димеше слабо в мъгливата зора. Рицарят се беше изтегнал целия върху тревата. Той леко се завъртя и се изправи върху коленете си. Главата му пулсираше от виното, а мускулите му бяха изтръпнали при спането. От лявата му страна реката си течеше, гладка, Безшумна и спокойна. От дясно гората приличаше на тъмна завеса, обгърната от мъгла. Рицарят се изправи на крака и изчака да премине замайването му. Дамата също беше изчезнала. Той усети как дишането му се ускори, а гърдите му се стегнаха от гняв и съмнение. Къде беше отишла тя? Той се огледа наоколо в ранния сутрешен мрак и потърси някаква следа от нея, но не беше останало нищо. Тя беше изчезнала. Рицарят все още се опитваше да се съвземе, когато от към дърветата се показа грифонът и тръгна към него. Изведнъж рицарят осъзна, че оръжията му също липсваха. Всичките. Той беше беззащитен. Добре ли поспа? Запита го грифонът, а сарказмът в гласа му беше безспорен. Къде са оръжията ми? Ядосано попита рицарят. Какво се е случило с дамата? Грифонът се сви долу пред него с мрачен вид. Речните цигани ги взеха. Взеха ги докато спеше. Взеха ли ги? Рицарят беше потресен. Искаш да кажеш, откраднаха ги? Грифонът леко се изсмя. Циганите не гледат на това като на кражба. За тях оръжията и жената са нашето заплащане за забавлението ни от изминалата вечер. Честното си е честно, така мислят. Облегчиха те от нещата, от които не се нуждаеш. Рицарят побесня. И ти не направи нищо, за да ги спреш. Грифонът вдигна рамене. Защо да правя нещо? Какво ми влиза в работата, какво ще се случи с дамата? Или с твоите оръжия? Не ме интересува нито едното, нито другото. Честно казано, по-добре ще ти е без тях. В лабиринта нямаш нужда от оръжия, а само от здрав разум и от търпение. Дамата беше като воденичен камък, завързан около вратовете ни, дразнител, който никой разумен човек не би изтърпял. Това не е решение, което трябва да вземеш ти. Не го и направих аз, грифонът беше безизразен, лицето му леко се вдигаше към светлината, а жълтите му очи бяха спокойни. Оставих събитията да си вървят по своя собствен ход и нищо повече. Можеше да ме предупредиш, можеше сам да се предупредиш, ако мислеше последователно. Около циганите няма никаква загадка. Те са еднакви по целия свят и винаги ще бъде така. Те живеят по своите собствени правила и ако приемеш да пиеш и да пееш заедно с тях, ти приемаш и всичко останало. Смятай това за добър урок, сър Рицарю, и остави нещата да продължат по своя ход. Рицарят преглътна гнева си, а под него се прокрадна страх, чувство, че губи контрол и не може да направи нищо, за да спре това. Дамата и неговите оръжия ги нямаше, а той не бе имал силата да го предотврати. Защо не беше осъзнал по-добре какво можеше да се случи? Защо не беше взел предпазните мерки, които знаеше, че бяха необходими? Той дълбоко си пое въздух и погледна нагоре и надолу по течението на реката. Накъде тръгнаха те, грифонът не отговори и рицарят бързо се обърна към него. Не ми дава и повод да започна да ти се доверявам още по-малко. Рязко каза той. Грифонът задържа върху него ядосан поглед. Никога не съм ти давал никакъв повод. Така ли? Рицарят настръхна. Когато аз се събудих в лабиринта, ти вече беше там. Ти знаеше къде се намираме. Назова мястото по име. Ти каза, че няма изход от него, преди някой друг изобщо да го е споменал. Когато стигнахме онзи град и там ни разказаха за страшната мъгла, ти знаеше историята. Съдържателят те определи като чудовището, предшестващо нейното идване. Миналата нощ, когато дойдохме при речните цигани, ти знаеше кои са те, а ние с дамата все още не знаехме. Изглежда знаеш много неща за едно място, което, както казваш, не е твоето жилище. Не мога да се въздържа да не се запитам каква е причината за твоето присъствие в цялата работа. Грифонът се взираше в рицаря и за един дълъг миг не отвърна нищо. Имаш причина да бъдеш подозрителен, сигурно е така. Рече той накрая с неохота. Ако бях на твое място, аз също щях да бъда подозрителен. Вероятно изглеждам дволичен, но не съм това, което знам, се дължи на факта, че съм живял твърде дълго време и съм бил на много места. Притежавам знания, но вече не мога да назова източника им. Спомням си неща, които съм чул или открил преди векове. Много съм стар. Някога, както каза речният циганин, е имало много същества от моя вид. Сега съм останал само аз в целия свят. Той спря, сякаш размишляваше. Това място и онези, които живеят тук, както и нещата, които се случват, са ми познати. Знам за тях от друго време. Време, отдавна изтрито от памета ми. Усещам, също така, нещо от онова, което предстои да се случи. Познавам това място, разпознавам го. Предвиждам някои събития, но аз не живея тук, а не съм и сигурен, че някога изобщо съм идвал тук преди, грифонът се намръщи. Това ме тревожи. Памета ми е доста разпокъсана, и признавам, че нищичко от предишния ми живот не ми е ясно вече. Със сигурност, мрачно добави той. Аз вече не съм това, което съм бил преди. Рицарят бавно кимна, усетил истина в думите на Грифона. Нито пък аз. Миналото изглежда далечно и недостижимо. Но мога да правя връзки, които събуждат паметта, както в случая с речните цигани вчера, каза Грифонът. Познавам ги без изобщо да съм ги срещал знаех какво правеха тук. Можех да ти кажа, вярно е. Не го направих. Исках да вземат дамата. Исках тя да се махне. Погледът му беше открит. Не се срамувам от това. Трябва да я взема от тях, каза рицарят. Защо? Каква е причината да го сториш? Грифонът изглеждаше искрено заинтересуван. Рицарят замълча. Ръцете му се свиха, докато се мъчеше да изкара думите от устата си. Защото това е нещо, което ми е казано да направя преди да дойда тук. Това е единственото, в което съм уверен. Без нея аз съм загубен. Само заради нея продължавам напред. Тя е причината за моето съществуване. Аз съществувам заради нея. Разбираш ли? Грифонът се замисли за миг, след това кимна. Може би нямаш друга причина, освен да я заведеш при своя господар. Нямаш друга причина, която да си спомняш но спомняш ли си нещо дори и около това, сър рицарю? Рицарят поклати глава. Това място изглежда е откраднало миналото ми. Както и моето, в гласът на Грифона имаше горчивина. Искам си живота отново. Искам спомените ми да се възстановят. Видя ли по кой път тръгнаха те? Повтори рицарят. По-добре ще ти бъде без нея, отвърна Грифонът. Рицарят не каза нищо. Изражението му не се промени. Грифонът въздъхна нагоре по течението, обратно по пътя, по който ние дойдохме, той уморено поклати глава. Ще дойда с теб. Те потеглиха веднага, като се движеха през високи тетреви по крайбрежието и следваха тясната ивица пръст сред сивата мъгла. Почти непосредствено след тръгването си намериха следи, и за това едва ли щеше да е много трудно за рицаря сам да открие на къде се бяха отправили речните цигани. Това отново го накара да се усъмни в мястото на грифона, в предначертанието на събитията. В края на краищата чудовището може би му беше казало единствено за своя лична изгода. Но това бяха неприятни помисли и рицарят не се чувстваше добре, когато беше обзет от тях. Той вярваше, че в общи линии грифонът притежава чест не беше усетил лъжа в това, което той му каза. Те и двамата бяха дошли в този свят, от някъде другаде и тяхната съдба тук, заедно с съдбата на дамата, беше обща съдба и за тримата. Те си проправяха път напред, през деня, като постоянно се движеха по следите на вагоните и рядко спираха, за да си починат, решени да настигнат целта си до зале слънце. След известно време, реката се разшири и стана толкова обширна, че далечният бряг започна да се вижда само като тъмна ивица под облачното небе. Рицарят се отчаиваше все повече при вида на неотменната сивота, на липсата на каквато и да било слънчева светлина, на потискащо ниския свод. Липсваше му присъствието на хора и животни, присъствието на други живи същества. Някога той бе живял сред тях, знаеше това. Но най-вече той чувстваше загубата на собствената си същност, останала отвъд, неяснотата на настоящото му съществуване. Не беше достатъчно да усещаш кой си и какво представляваш. Спомените също бяха нужни. Необходими бяха ясни картини от живота, който си живял преди и от нещата, които си правил тогава. Той нямаше почти нищо от това, имаше по-малко, отколкото грифона, както изглежда. Беше оставен на произвола на съдбата, в някакъв затвор и празнотата, която го изпълваше, започваше да се превръща в лудост. Слънцето вече беше залязло, когато те настигнаха речните цигани отново. За щастие, успяха да съзрат светлините на огньовете доста преди да се приближат достатъчно, за да бъдат видени самите те. Циганите бяха построили лагера си отново край реката, а звуците от техните песни безгрижно се разнасяха из застиналия здрач. Рицарят и Грифонът се оттеглиха към дърветата и се прикриха в началото на гората докато се приближиха достатъчно, за да видят какво става. Нямаше изненади. Речните цигани седяха около огъня и пиеха вино в прегръдката на нощта. Дамата седеше сред тях. Не изглеждаше по никакъв начин, че е тяхна пленница. В едната си ръка държеше чаша, от която отпиваше. Лицето й беше студено и безизразно, но тя явно не се страхуваше. Може би иска да бъде с тях, прошепна грифонът. Може би се чувства по-свободна с тях, отколкото беше с теб. Рицарят не му обърна внимание. Искам си обратно меча. Грифонът неодобрително поклати глава. Ти никога не променяш решението си, нали? В живота ти никога няма отклонение от целта ти. Смехът му беше дебел и мек. И двамата сме поставени в един кълъп, който никога няма да може да се промени. Той рязко се изправи. Изчака и ме тук. Грифонът изчезна сред дърветата. Рицарят зачака, като наблюдаваше лагера. Мракът се задълбочи докато всичко отвъд сиянието на светлината от огъня не изгуби очертание. Пиенето и песните продължаваха непрекъсвани и нестихващи. Всички останали шумове и движения се изгубиха сред веселието и се потопиха като изгнило дърво в потока на реката. Времето течеше и рицарят започна да се притеснява. Тогава грифонът отново се появи до него, като държеше пред себе си големия меч, а заострените му зъби блестяха по краищата на усмивката му. Рицарят прие меча, раздвижи го в ръката си, за да усети състоянието му, и после го плъзна обратно в ножницата, която носеше на гърба си. Сега ще ги помолим да ни дадат обратно и дамата каза той и се изправи. Почакай, Грифонът го спря с ръка. Защо ще молиш, когато няма нужда от това? Изчакай, докато се съмне и после се промъкни долу и я вземи, докато другите спят. Това трябва да е най-лесният начин. Рицарят помисли за миг, и след това кимна. Ще чакаме. Те седнаха заедно, потънали в мълчание, сред прикритието на горските дървета. Речните цигани започнаха да танцуват и веселието продължи нататък. То приключи едва когато нощта бе вече към своя край, а огньовете започнаха да гаснат. Тогава мъжете и жените се увиха в своите отдела и всичко замря. Дамата заспа с тях. Тя не се беше преместила от мястото, на което седеше а просто се беше отпуснала назад върху тревата. Мъглата се приближи към вагоните и мулетата, тъй като топлината от пламъците вече не можеше да я задържи и скоро тя покри спящите. Тогава рицарят и грифонът се изправиха и крадешком излязоха от сянката на дърветата. Те тръгнаха мълчаливо през високите треви към лагера. Огледаха се за хора на пост, но не видяха такива. Когато стигнаха до вагоните, отново спряха и се услушаха чуваха се само шумове от спящите цигани и далечното шумолене на реката при срещата из брега. Те се придвижиха по краищата на вагоните, докато приближиха мястото, на което лежеше дамата. Оттам рицарят продължи сам. Той я намери коленичи наблизо и сложи ръката си върху устните й. Тя веднага се събуди и го погледна със студените си, изпитателни очи, лишени от всякакъв страх. Той понечи да й помогне да се изправи, и тогава видя веригите, които се спускаха от една скоба около глезена и и бяха закрепени към колелото на вагона. Рицарят стана, обзет от гняв, чашата преля. Той дръзко тръгна сред спящите, докато не намери онзи, който толкова примамливо му беше говорил да оставя грижите за утрешния ден. Рицарят се протегна към мъжа, сви пръсти около гърлото му и го изправи на крака. Ще те разрежа от край до край, ако тя незабавно не бъде освободена, Изсъска той. Мъжът го погледна в очите и кимна, без да промълви. Рицарят го избута обратно през лагера, към мястото, където чакаше дамата. Брадатият циганин бръкна в джоба си, извади един ключ, отключи веригите и се изправи назад. Не трябва да ни се сърдиш, тихо каза той. Рицарят освободи скобата около крака на дамата и й помогна да стане на крака. Тя се протегна надолу, за да разтрие глезена си. След което се обърна и закрачи към гората отвъд лагера. Виното и забавленията си имат своята цена. Заяви циганинът, ти си ни длъжник. Рицарят се обърна. Бъди благодарен, че не те убих. Циганинът сложи пръсти върху устните си и свири с остър пронизителен звук. В същия миг лагерът се разбуди и отвсякъде се зададоха въоръжени мъже. Те държаха към си мечове и брадви а металните остриета проблясваха, увлажнени от въздуха. Те разбраха как стоят нещата с един единствен поглед и се насочиха към рицаря. Не бъди глупак, предупреди рицарят и опря гръб в най-близкия вагон. Смятам, че ти се прояви като глупак, отвърна му брадатият циганин. Мъжете настъпиха към рицаря в тълпа, но той разгони в турналите се с огромния замах на своя меч. Ризницата му го предпази от ударите, насочени към гърдите му и той се обърна и бързо побягна покрай вагоните към гората. Къде бяха тежките му доспехи? Изведнъж се зачуди той. Къде бяха неговите щит, наколенници и шлем? Усети, че са някъде наблизо, както преди, но все още не можеше да си ги получи. За втори път беше принуден да се отбранява и да се бие без тях. Никога не му се беше налагало да прави това преди. Защо ли не бяха при него сега? Циганите отново се втурнаха към него и този път той трябваше да се брани. Уби с меча си двама и рани трети, като самият той не беше пострадал. Успя да чуе как грифонът го вика. Когато се обърна назад, видя, че дамата стои в началото на гората и го наблюдава. Обзе го гняв от глупостта на речните цигани и той събра сили, за да посрещне следващия наплив, но такъв не последва. Позната отровно-зелена светлина се надигна от реката като отвесна завеса, и започна да се приближава към лагера. Циганите се обърнаха при появата й и се развикаха, когато я разпознаха. Страшната мъгла се яви, вилнееща из сивотата и мрака, като ужасен съскащ дъжд, който поглъщаше всичко наоколо. Рицарят се обърна и побягна към гората, а ужасът и суматохата на циганите го подтикваха напред. Той стигна до дърветата, когато страшната мъгла влезе в лагера. Тя поглъщаше пътя, а след него и вагоните, животните и хората толкова бързо, че те изчезваха за секунди. Дори крясъците им се разнасяха само за един миг. Изглежда никой не успяваше да избяга. Всичко свърши за няколко минути. Страшната мъгла вилня, докато лагерът беше изцяло погълнат и след това се оттегли. Както стана и при града, тя се оттегли назад, през обгорената, опустяла земя и изчезна. Отречните цигани нямаше и помен. От опустошената земя се издигаше пара в ранната светлина на зората. Потресен, рицарят се взираше пред себе си. Дамата стоеше изправена на единия си глезен, а грифонът на другия. Никой не промълвяше и дума. Рицарят се чудеше как се беше случило всичко това, как бе станало така, че страшната мъгла беше погълнала само лагера, а тях беше пощадила. Какво е беше довело, какво е беше възприяло да унищожи и тях? Нещо в цялата тази работа не беше наред. Имаше някакъв фантастичен елемент в това, което се случваше. В тяхното откриване на безименния град, в срещата им с речните цигани, в появата на страшната мъгла. Съществуваше явно изкривяване на действителността, което не можеше да се определи, но имаше ясни очертания, без да се интересува от неговия източник. Рицарят беше уверен в неговото съществуване някакво неприятно подозрение започна да се заформя в отдалечения, край на неговото съзнание, толкова ужасяващо, че той не можеше дори да си го помисли. Зарови го дълбоко в себе си, обзет от отчаяние и съмнение. Колко чудовищно е всичко това, прошепна дамата, като пристъпи напред и се загледа към реката. Дали не ни преследва като ловджийско куче? Така е тихо изръмжа грифонът. Усещам неговия глад. Рицарят също го усещаше и въпреки, че не го казваше, въпреки, че не набираше кораж да изрече думите, той мислеше, че този глад все още не е заситен. Нищо няма да ти струва. Трябва да се изглеждали доста странно, докато приближаваха портите на Риндуер, дворцовата крепост на Каленбур. Най-могъщият сред владетелите на зеленоречието помисли си я бърнати. Един висок и мършав човек с птица на рамото си, едно дребничко, жилово зверче, което малко приличаше на пошторяла маймуна и едно куче с човешки ръце и с очила за четене, Хорис Кю, Бигър, Буниан и самият той, Абърнати. Те крачеха по пътя сред околностите на крепостта, като държаха пред себе си. Е, всъщност, Буниан го държеше, знамето на настоящия и все още липсващ крал на отвъдната земя. Конете им се движеха в редица зад тях, благодарни, без съмнение, че не бяха възседнати от ездачи, които от тях на страна изобщо не ги беше грижа за добичетата. Молето с съндъците пълни с кристалните очи към съзнанието също креташе след тях. Денят беше горещ и влажен, въздухът неподвижен, а мисълта за баня и някаква студена напитка бе завладяла всички. Хората от града се събраха под сянката на праговете и навесите на къщите, за да ги видят как се приближават те се побутваха и си шепнеха. Може би знаят, помисли си я бърнати. Може би до сега всички са разбрали. Те можеха да тръгнат от Сребърния дворец три дни по-рано, като делегация от кралски пратеници с изключителната задача да разпространят кристалните очи към съзнанието сред хората от зеленоречието, както сред аристокрацията, така и сред обикновеното население. Решението кристалите да бъдат раздадени беше взето с някои оговорки, но в края на краищата беше взето. Кое Тюз започваше все повече да се отчаива от усилията, които полагаше за да замества липсващия крал. Ставаше все по-трудно и по-трудно да измисля извинения и да обяснява с тях, защо кралят е отказал да се срещне лично с някого и оставил всички срещи в ръцете на своя главен съветник. Беше необходимо някакво развлечение, с което да бъдат държани на страна любопитните. Ако не е друго, може би кристалите щяха да осигурят това. Изваждаш ги на показ, раздаваш ги на всички, оставяш ги да забавляват хората известно време и се надяваш, че новата придобивка няма да им омръзне твърде скоро. Куестър, разбира се, не можеше да тръгне никъде. Ето защо, а Бърнати, независимо, че не беше напълно съгласен с идеята, беше най-логичният избор. Някой трябваше да представя краля, освен Хорис Кю, а може би и освен птицата. Ето защо. Абърнати беше принуден да се заеме с това задължение, а Буниан бе изпратен с него за закрила и помощ. Беше предложено да тръгне и ескорт от войници, но никой не ги искаше, включително и бърнати, който предпочиташе да решава проблемите направо и без осложнения. Ако посетиш владетелите на Зеленоречието с цял ескорт, веднага ще привлечеш внимание. Това беше лоша идея, така бе решила бърнати и следователно нямаше нужда от ескорт. Освен това, живееха в мирно време. Какви ли неприятности биха си навлекли с кралското знаме в ръцете на войниците, маршируващи пред тях? Ето как те поеха на път, излязоха от портите на замъка и се насочиха на северо-исток, през гори и хълмове, към полетата на зеленоречието. На всеки, когато срещаха по пътя, предлагаха по един кристал. Повечето ги приемаха по ласкани, пленени от онова, което можеха да правят с тях. Един или двама, настроени по-пресметливо от останалите, дори не си правеха труда да погледнат подобна глупост. Между Сребърния дворец и дворците на владетелите от Зеленоречието имаше много чифлици и малки селца. И затова там бяха раздадени много кристали. Малвата се разнесе и не след дълго те започнаха да срещат хора, които ги чакаха на пътя. Все повече кристали бяха предлагани и все повече хора си тръгваха щастливи. Колкото повече толкова по-добре, а Бърнати трябваше да се довери на Хорис Кю. Фокусникът се уверяваше, че всеки, който е получил кристал, е разбрал, че това е дар от краля, а самият той действа просто като кралски представител. Не правеше никакъв опит да извлече полза, от каквото и да е. Нямаше и следа от самоизтъкване. Беше твърде различен от този Хорис Кю, когато обърнати помнеше, и това отново го караше да се осъмнява. Но недоверчивият дворцов писар беше обезщетен по този въпрос. Колкото и да не вярваше на Хорис Кю, той беше привързан до отчаяние към своя собствен личен кристал. А Бърнати признаваше това пред себе си все по-рядко, но същевременно се тревожеше, че неговото привличане започва да граничи с пристрастяване. Изглежда беше впримчен от въздействието на кристала от първия миг, в който погледна в чудните му дълбини. Какво му се явяваше всеки път? А не само веднъж, когато погледнеше в него. Там беше той самият, в предишния си вид, човек с човешки лик. Кучешкото тяло, в което беше затворен, завинаги беше изчезнало. Това беше неговата най-съкровена, най-обичана мечта в живота му мечтата, заради чието сбъдване продължаваше да живее. А когато погледнеше в пречупената светлина на своето кристално око към съзнанието, изглеждаше, че се е превърнала в реалност. Можеше да стои тук и да се наблюдава толкова дълго време, колкото искаше. Все по-дълго и по-дълго с всеки изминал ден. Той не само можеше да види, но и да преживее себе си като човешко същество. Спомняше си какво е било, преди Коестър Тюз да предизвика злощастното му въплащение и да го обрече на сегашната му участ. Това беше порочно приятен начин за прекарване на времето, а Бърнати не можеше да му се насити. Не беше толкова хубаво колкото отново да бъде себе си, но с кристала се приближаваше най-много до реалността. Беше безкрайно задоволително. И той го притежаваше само благодарение на Хорис Кю. Дори сега, докато наближаваше високите порти на Риндуер, и се опияняваше от мисълта за банята и студената бира, които го очакваха, той мислеше и за своя кристал, както и за времето, когато ще остане сам в стаята си, за да погледне в неговите дълбини още веднъж. Портите се отвориха, за да ги посрещнат и те тежко пристъпиха през прага им и преминаха покрай няколко стражи, които ги охраняваха. Един единствен ниш, придворен служител ги очакваше за да ги приеме и отведе вътре. Нямаше приветствия с тромпети, нито свикване на гарнизона, нито пък внимание, отделено специално от каленбур, така както щеше да бъде, ако бе дошъл самият крал, помисли си бърнати. Пратениците бяха посрещани с минимално уважение и с още по-незначителен интерес. Календбор никога не беше харесвал Холидей, но напоследък бе станал още по-прям в своята ненавист. Изглежда спомените от победите и способностите на Холидей бяха поизбледнели. Кралят беше окрутявал Календбур при няколко случая и беше направил онова, което владетелите на зеленоречието бяха неспособни да направят. Да разгроми железния марк да прогони демоните обратно в Абхадон и да обедини кралството с един единствен господар. Той беше отблъснал всеки нападател, изпратен срещу него, и беше преодолял всички пречки. Всичко това беше прието за истина от Каленбур, но никога не беше оценено по достоинство. В момента, вероятно, дори приемането им беше поставено под въпрос. Каленбур ги посрещна пред вратите на двореца, облечен в бляскави муравочервени одежди и окичен с бижута. Придружаваха го неговите съветници и настоящите му любимци. Той беше висок, добре сложен мъж с коса и брада, толкова червени, че изглеждаха почти като златни на слънчевата светлина. Ръцете и коленете му бяха загробели и белязани с зараснали рани от битките. Той стоеше и ги чакаше да се приближат. Главата му беше надменно изправена и с тази поза сякаш ги гледаше от високо и им отделяше от своето време и внимание единствено заради щедрото си сърце. Това отношение съвсем не тревожеше Абърнати. Писарят беше свикнал с него. Въпреки всичко, не му се нравеше това целенасочено оскърбително поведение. Лорд Календбор. Поздрави го пръв от тримата Абърнати, когато се приближиха до него и леко се поклони с глава. Писарю. Отвърна другият с още по-незабележим поклон. Аук. Могъщ господар. Могъщ господар, изкряка Бигар. Календбор примига с очи. Какво е това тук, дресирана птица? Е, хубаво. Може би този подарък е за мен. Лицето му изведнъж светна. Разбира се, че е за мен. Много добър избор, Абърнати. Ето, че сега се отваряше възможност, с която Абърнати нямаше нищо общо, шанс да се отърве от Бигар. Писарят не бе харесал птицата още от деня, в който и птицата не хареса него всеки от тях знаеше какво изпитва другият. Имаше нещо около бигар, което притесняваше обърнати, така че той дори не можеше да изкаже своето притеснение с думи. Не можеше точно да го определи, но със сигурност имаше нещо. Той не искаше птицата да пътува с тях и горещо беше спорил за това. Въпреки неговите усилия, Хорис Кю настоя птицата да дойде с тях и накрая, най-вече заради това, че фокусникът бе предложил кристалните очи към съзнанието и цялото пътуване щеше да се състои заради него, Бигър дойде. А бърнати отвори уста, понечел да каже на Календбор, че да, наистина. Птицата беше изцяло негова, беше твърде бавен. Господарю, простете ми, че позволих това бедно създание да ви отклони от нашата главна цел, заради която дойдохме при вас. Хорис Кю бързо го прекъсна. Птицата не е подарък. Бигар е мой придружител, моето единствено съкровище на този свят, останало от предишния ми живот и от хората, които са означавали толкова много за мен, които са ми дали всичко и са ме направили такъв, какъвто съм сега. Вие разбирате, убеден съм, той говореше много бързо. Птицата, истината ви казвам, е от някакъв непоносим вид. Тя непрекъснато сменя настроенията си и хапе. Няма да бъдете щастлив с нея. Сякаш, за да подсили мисълта му, Бигар се извърна и силно клъвна охото на Хорискио. О, ето, видяхте ли? Хорис посегна да удари Бигар, който излетя един метър напред, преди отново да се установи върху рамото му, като внимаваше за други опити. Защо няма да ми предложите тази птица, след като съм я поискал? Настояка Ленбор, а лицето му потъмня. Значи казвате, че не мога да я имам, ако това ме прави доволен. Абърнати си помисли, че краят на тяхната програма за раздаване на кристали бе дошъл, че беше най-добре да се обърнат и да си тръгнат обратно още сега. С изключение на Бигар, който, както се случи, беше обречен да остане. Господарю мой, птицата ще бъде ваша, ако желаете това. Незабавно обяви Хорискио. Бигар отново изкряка. Но трябва да знаете, че той говори много малко и онова, което произнесе преди малко. Могъщ господар е фраза, която е научил от краля. С други думи, кралят го е научил да изрича тези думи към самия него. А бърнати облещи очи. Последва миг на дълго мълчание. Кален бур почервеня и се изправи още повече, като изглеждаше сякаш може да експлодира. След това застрашителният цвят бавно се изгуби. Няма значение. И без друго не го искам, каза той презрително. Ако мога да взема птицата, това е достатъчно. Нека холи да и го задържи. Календбур пое дълбоко въздух. А сега, след като уточнихме въпроса с птицата, какво искате? Господарю мой, каза Хорис Кю, като отново избърза, преди я бърнати да каже нещо. Вие бяхте прав в своето заключение. Ние наистина ви носим подарък, нещо далеч по-интересно и полезно, отколкото някаква птица. Нарича се кристално око към съзнанието. Календбур отново доби заинтересован вид. Нека да го видя. Този път абърнати беше по-бърз. Ще се радваме да ви го покажем, господарю, но може би вътре в двореца, където е по-хладно и където ще е възможно да ни опътите към стаите ни, които, убеден съм, сте приготвили за нас, както подобава на кралски пратеници. Калент Бур се усмихна. Не особено приятна гледка. Разбира се, сигурно сте уморени. Ездата ви затруднява, предполагам. Елате насам а бърнати долови загатнатото презрение, но не му обърна внимание и малката компания последва Каленбор и неговата свита към главната зала. Бяха донесени чаши с бира, налята от бъчви, които бяха държани на студено в дълбоките води на Байерн и Коселбърн, реките, течащи около Риндуер, и започнаха приготовленията на стаите и баните. Календбор ги преведе през място, от което вратите гледаха към тренировачното бойно поле, и ги опъти да седнат на няколко стола, наредени в кръг. Повечето придворни от свитата му останаха прави и се събраха от двете страни на господаря си. Е, кажете сега, какъв е този подарък? Отново попита Календбор. Ето го, господарю мой, обяви Хорис Кю и извади изпод робата си едно от кристалните очи към съзнанието. Календбор взе кристала и намръщено започна да го разглежда. Не изглежда да е скъпоценен. Каква е стоиността му? Почакайте, той се наведе напред, като отправи поглед към Абърнати и посочи Хорис Кю. Кой е този? Името му е Хорис Кю, отговори писарят и едва се сдържа да не добави нещо повече. В момента той служи на краля. Откривател е на тези кристали. Тези кристали, Кален Бор отново се обърна към Хорис Кю. Има повече от един. Колко са общо? Хиляди, отвърна фокусникът и се усмихна. Но всеки от тях е специален подръжте го пред себе си, господарю мой, така че да уловите с него светлината и след това погледнете в него. Календбур го изгледа подозрително за миг, а после направи това, за което беше помолен. Той насочи кристала така, че да улови един сноп светлина, след което се наведе, за да надникне в неговите дълбини. Владетелят остана в това положение, докато кристалът сякаш се запали от някакъв бял огън. После той се задъха и рязко се отдръпна назад, но на очите му останаха приковани в кристалното око. Изведнъж устата му се разтвори и той отново се наведе още по-надолу. А в очите му проблесна ярък пламък. Не, така ли е? Промърмори господарят. Нима е възможно. След това той го дръпна от погледа си и закри светлината, както и онова, което тя му беше показала. Всички ви е вън, заповяда Календбур на придворните, които надничаха зад рамото му в очакване. Веднага те изчезнаха с изненадваща бързина и когато вече ги нямаше, владетелят отново погледна към Хорис Кю. Какви са тези неща? Иссъска той. Каква сила имат? Хорис Кю изглеждаше объркан. Защо с тях? С тях можеш да видиш много неща, господарю мой, видения, неповторими за всеки притежател. Те са само за удоволствие, нищо повече. Календбур поклати глава. Да, но показват ли бъдещето? Кажи ми. Е, да, може би. Продължи, Хорис, кю хитро. Само за някой, разбира се, не за всички. И изведнъж абърнати започна сам да се пита дали наистина не беше така. Самият Хорис изглежда не знаеше истината по въпроса. Но какво пък, ако Календбор се окажеше прав в предположението си? Значеше ли това, че появилите се видения можеха и да се сбъднат? Означаваше ли, че Абърнати вижда себе си не като такъв, какъвто е бил, а като такъв, какъвто ще бъде? Бъдещето, прошепна Календбор, обезумял. Да, така трябва да бъде. Каквото и да беше видял, то със сигурност го беше изпълнило с наслада, помисли си Абърнати, бегло заинтересуван какво точно е било, тъй като беше прекалено улисан в размисли около своите собствени видения в кристала гърдите му се затягаха от чувствата, които се натрупваха там при мисълта, че ще може отново да бъде човек. Само ако това можеше да бъде истина. Колко от тези имате? Ненадейно попита Календбор. Хорис Кю преглътна. Не знаеше на къде води този въпрос. Както ви казах, те са хиляди, господарю мой. Хиляди. Колко струват? Нищо, господарю мой. Безплатни са. Календбор изглеждаше сякаш се задушава от нещо. Много от тях ли раздадохте вече? Да, господарю мой, много. Това е нашата цел, при идването ни в зеленоречието, да дадем тези кристали на хората, така че те да се забавляват с това, което виждат в тях, когато приключат с дневната си работа. Разбира се за вас, господарю мой. Бързо добави той, без да пропуска удобната възможност да го направи. Те може би предлагат и нещо повече. Да, нещо повече. Каленбур се замисли. Имам идея. Позволете на мен да раздам кристалите, предназначени за останалите владетели на зеленоречието. Аз ще ги разпределя, разбира се, от името на краля. Това ще ви спести посещението на всички крепости и ще ви даде възможност да бъдете сред обикновените хора. Това не беше молба. Хорис Кю погледна към мабърнати и потърси помощ. Писарят се досети към какво се стреми Каленбур. Той нямаше да даде кристалните очи към съзнанието на останалите владетели без пари, а щеше да им вземе скъпо за тях. Вероятно, щеше да им каже, че тези кристали, за разлика от кристалите, раздадени безплатно на обикновеното население, предсказват бъдещето. Но Бърнати просто не го беше грижа така или иначе. Новините бързо щяха да се разпространят. Нека Каленбур се справя със своите съседи, така както намери за добре. Писарят вдигна рамене. Разбира се, господарю мой, отвърна той. Както пожелаете. Календ Бор рязко се изправи. Стаите ви са готови. Изкъпете се и си починете до вечерята. Тогава ще говорим повече за това. Той му обърна гръб, но беше очевидно, че едва устоява на изкушението отново да надникне в своя кристал. О, да, питайте слугите ми, ако искате нещо. Той излезе през вратата толкова бързо, сякаш излетя и изчезна. Останал сам в стаята си, а бърнати се изкъпа, облече се, изпи още една чаша превъзходна студена бира и се настани обратно в леглото си, като се обтегна върху покривката му. Той взе своя кристал от мястото, където го държеше скрит, насочи го към светлината и впери поглед в него. Вече беше опитен в начина на употреба, до толкова доколкото изобщо се изискваше някакъв опит. И тогава светлината и образите се появиха на момента. Той гледаше себе си в своята предишна форма млад мъж с светла, щастлива усмивка и субнадежден поглед доста красив за книжовническия си вид доста привлекателен. Играеше с някакви деца, а една жена, хубава и срамежлива, стоеше и го наблюдаваше. бърнати усети как сърцето му се качва в гърлото. Преди в живота му никога не беше имало жена, нито съпруга, нито любима, но ето че тук имаше една. Може би това беше бъдещето? Беше ли възможно да вижда това, което щеше да се случи? Той рязко затвори пръстите на ръката си над кристала и цялото му внимание се съсредоточи върху тази идея. Бъдещето. Всичко беше възможно, нали? Какво не би дал, ако това беше бъдещето? Знаеше отговора, без да задава въпрос. Той се загледа нагоре към покнатините на стария варосан таван, към избледнялата рисувана украса, която някога ясно изобразяваше някакво шествие. Както неговото минало, времето беше заличило и това събитие. Толкова много от онова, което някога представляваше обърнати, се беше изгубило в потока на годините и в ново промени. Не искаше да си възвърне голяма част от миналото. Само някогашната си същност. Само цялостния си предишен образ. Изведнъж той се сети за Бен Холидей, който толкова желаеше да загърби миналото си. Кралят имаше само няколко спомена, които му вдъхваха сила, а промените, които търсеше, не бяха в начина му на живот, а в самия живот. Не беше така приобърнати, но можеха да се открият прилики. Той се зачуди къде може да бъде Холидей, какво се беше случило с него. Нямаше и следа от краля, нито знак от него, никъде, въпреки че издирването беше дълго и подробно и все още продължаваше. Тревожно беше обстоятелството, че той бе изчезнал така безследно. Нищо хубаво не ги очакваше, ако той си беше отишъл завинаги. Някой друг крал можеше да внесе промени, които безспорно нямаше да бъдат посрещнати с радост. Някой друг крал нямаше да притежава силния характер и решителност на Холидей. За друг, магическата сила можеше да не свърши работа. А бърнати отпи последната глътка от бирата си, като седеше на ръба на леглото си обесърчен нищо не вървеше добре след изчезването на Холидей. Всичко изглеждаше прекъснато и несвързано. Искаше му се да притежава нещо, с което да оправи работата. Буниан беше излязъл навън, за да проучи околните земи и да разбере дали няма какво да научи за липсващия крал. Може би щеше да попадне на някаква следа в разследването си. Може би щеше да се натъкне на нещо обнадеждаващо и зеленоречието. Може би. А бърнати легна обратно на леглото си, и отново насочи своя кристал към светлината. Календбур не се появи за вечеря, нито пък Бунян. Хорис Кю и Абърнати изядоха вечерята си сами с бигар, който се подаваше иззад облегалката на стола на фокусника като някой зъл предвестник на съдбата. Абърнати се опитваше да не му обръща внимание. Но това беше трудно, тъй като птицата стоеше точно в другия край на масата и злобно гледаше от мястото си. Абърнати не успя да се въздържи. В следващия миг, когато Хорис не го наблюдаваше, той се озъби на папагала. Бигар спомена за това по-късно на Хорис, но фокусникът не прояви интерес. Те бяха отново в стаята си, седнали в наближаващия мрак, с една единствена свещ, горяща върху нощната масичка. Хорис бе седнал на леглото, а Бигар се беше свил върху перваза на прозореца. Той изръмжа към мен, казвам ти, настояваше птицата. Чисто и просто ме сряза. Хорис нервно се оглеждаше и стаята. Тикът бясно мърдаше в крайчеца на окото му. Израмжал ли ти е? Нищо не съм чул. Е, добре, може би не точно израмжа. Сега не беше време за подробности. Но той показа всичките си огромни зъби, а намеренията му не можеха да бъдат сбъркани. Хорис, ще ми обърнеш ли внимание? Стига си зяпал наоколо. Хорис, Кю наистина изучаваше стаята от единия до другия и край той спря за един достатъчно дълъг период, за да погледне към Бигър по доста обезпокояващ, подозрителен начин. Тик, тик, потрепваше окото. Птицата клюмна с глава. Добре ли си, Хорис? Хорис, колебливо кимна. Непрекъснато виждам нещо. Той слабо размаха ръка. Не точно тук. Вдигна рамене. Понякога в сенките на дърветата и постройките, а понякога в нощта и стъмните ъгли, мисля, че го виждам. Чувствам се така, сякаш съм под наблюдение. Дълбоко си пое въздух. Мисля, че то може би е тук. Горс ли? Въздъх на бигар. Не става и смешен. Как е възможно да бъде тук? Това същество никога не напуска пещерата. Въобразяваш си. Хорис сгуши дългонестата си снага, сякаш му беше студено. Острият му като снегорин нос се мушна напред. Продължавам да си мисля за Холидей и за Вещицата и за Дракона, както и за това, което им направи Горс. Продължавам да се притеснявам, че ти може би си прав, че той може да направи същото и с нас. Е, не можеш да кажеш, че не те предупредих. Бигър почувства невероятно задоволство от това признание. От друга страна, ние стигнахме доста далеч в тази работа с кристалите, за да се притесняваш за това точно сега. Хорис се изправи и започна тревожно да се разхожда из стаята, като поглеждаше зад тъглите и зад мебелите. Бигар наклони напред, белия си гребен. Губен е на време, помисли си той. Ако Горс не иска да бъде видян, това няма да стане. Не и създание като него. Ще седнеш ли, за да се успокоиш? Раздразнено каза птицата. Хорис го изнервеше. Хорис се придвижи обратно до леглото и отново седна. Знаеш ли какво каза Горс, когато го попитах какво ще се случи с Холидей и с останалите във вълшебната котия. Бигар не си спомняше, а и не се интересуваше, но отговори. Какво, Хорис, кажи ми? Каза, че те ще бъдат впримчени от вълшебните мъгли. Каза, че магията на забравата ще ги изведе на някакъв път, който няма край. Те няма да знаят кои са били. Няма да си спомнят откъде са дошли. Ще бъдат затворени сред мъглите, мъглите ще си играят с тях, и накрая ще ги докарат до лудост, Хорис изтръпна. Горс каза, че това ще отнеме доста време. Това не ни засяга изобщо, подсмръкна Бигър. Имаме си достатъчно грижи и без друго. Знам, знам. Хорис се размърда и се загледа в сенките, като че беше чул нещо. Просто не мога да спра да мисля за това. Бигар беше отвратен. Добре тогава намери начин да спреш да мислиш за него. Ще изгуби много, ако тази програма за раздаване на кристали не проработи така, както очаква Горс. От друга страна, ще спечелим доста, ако тя успее. За Горс отвъдната земя е само трамплин към други цели. Но за нас тази земя е златното съкровище, с което сякаш ще можем да достигнем другия край на дъгата. Ако си вършим добре работата, ще можем да постигнем много повече, отколкото с Катманду. Знам, знам. Престани да повтаряш това мразя да се отнасяш така снисходително. Хорис се изправи, като трепереше от гняв. Млъкни, бигър. Ще бъда снисходителен, ако искам. Той изви ръцете си и светкавично обиколи стаята е поглед. Знам какво да правя и ще го правя. Нима винаги не съм го правил, но не обичам да ме наблюдават. Не ми харесва мисълта, че някой е тук, когато не мога да го видя. Бигар се изплю. Хорис, за последен път ти казвам. Горс не е тук. Хорис злобно сви умруци. Но какво е, ако не е той? Да, а какво ако съм аз, каза Горс от засенчените дълбини на килера за дрехи и Хорис припадна, изплашен до смърт. Когато той свърши с тях, когато изплаши и двамата до толкова, че да се убеди, че ще направят точно това, което иска от тях, и няма да се отклонят и на сантиметър от линията, която той им е начертал да следват, Горс се придвижи надолу по външната стена на двореца като паяк. След като веднъж стъпи на земята, той се превърна в човек, излезе през портите и тръгна към града, отвъд двореца. Ставаше му все по-лесно да върви, магическата му сила растеше, колкото повече напредваше времето, прекарано на свобода, отвъд вълшебните мъгли и вълшебната котия. Сега вече можеше да се превъплащава в различни форми. Можеше да бъде всичко или всеки, който пожелаеше. Усмихна се на себе си, като си помисли за тези възможности. Хорис и птицата бяха глупаци и Горс възнамеряваше да ги задържи достатъчно дълго време, за да изпълнят неговия план за разрушаването на отвъдната земя. След това щеше да се отърве от тях. Те не очакваха той да дойде с тях на тяхното пътуване. Не можеха да си обяснят как е успял да го направи. Е. Още няколко изненади ги очакваха при тяхната обиколка най-добре беше да ги държи леко извън равновесие, малко несигурни. Можеха да си говорят каквото искат за него, да се притесняват понякога. Малко страх в случая беше от полза. Веднъж излязал от двореца и от града. Горс отново промени вида си и се придвижи към притъмнелите гори отвъд зеленоречието, като доби неясните очертания на сянка, плъзгаща се над земята. Тревожиха се за Холидей, вещицата и дракона, а, е, имаше защо. Точно толкова лесно можеше да се случи същото и с тях. Щеше да бъде толкова ужасно, колкото си представяха. Със сигурност, неговите трима пленници във вълшебната котия искаха да избягат от кошмарното си съществуване още на мига. Може би се чудеха колко време ще им отнеме. За тяхно съжаление, те никога нямаше да узнаят това. Горс стигна до горите и събра магическа сила, за да призове демоните от Абхадон. Беше време за нови преговори. Тяхното нашествие на отвъдната земя предстоеше съвсем скоро. Чудовището искаше те да бъдат готови и да чакат. Огнени ивици се стрелнаха надолу от ръцете му към земята. Мрачният тътен дойде в ответ почти веднага.